светлина от астворанието. Тъй като светлината пътува с крайна скорост, големите телескопи, които се вглеждат на невъобразими разстояния, се вглеждат също и назад във времето. Виждаме Слънцето такова, каквото е било преди 8 минута, а най-близката звезда каквато е била преди 4 години. Нашите предци са започнали да ходят изправени, когато светлината от най-близката галактика, Андромеда, е започнала своето дълго 2 милиона години пътуване към Земята. Най-стара от всички е светлината, която е пътувала към нас цели 14 милиарда години. Тя е потеглила още преди да се формира Земята и дори най-старите звезди. Водородът и хелият още не са били започнали процеса на обособяването си в галактики. Газовете са били толкова горещи и плътни, че всички атоми са били ионизирани. Това е толкова близо до мига на сътворението, колкото природата някога изобщо ще ни позволи да видим, поне докато средството е електромагнитната радиация. Помислете за Вселената като за серия от концентрични черупки, в чийто център се намираме ние. Разбира се, не съществуват никакви черупки, но нищо не ни пречи да разделим пространството по подобен начин. Всяка следваща черупка е по-отдалечена от предходната. Всяка черупка също така представлява поранна, времева, епоха от предишната. И като гледаме все по-дълбоко и по-дълбоко, ние сякаш се връщаме назад във времето. Колкото по-назад гледаме, толкова по-плътно населена изглежда Вселената. В обратния филм за Вселената материята става все по-плътна, сякаш е било задействано огромно бутало, което я компресира. Това бутало, разбира се, е гравитацията. Нещо повече, когато материята се сгъстява, тя става все по-гореща. Днес средната температура на Вселената е само 3 градуса над абсолютната нула от минус 270 знак за градус С. Но докато проследяваме историята на Вселената в миналото, температурата се покачва, първо до стайна, после до точка на завиране и накрая до температурата на повърхността на Слънцето. Слънцето е толкова горещо, че атомите, които го съставят, са разкъсани от могъщите термални движения. Ядрата са непокътнати, но повечето хлабаво свързани електрони се откъсват и могат да се разменят между горещите газове на Слънцето и сега електрически проводимата плазма. Електрическите проводници са обикновено най-непрозрачните материали. Свободно движещите се електрони лесно поглъщат и разсейват светлина. Това разсейване на светлина прави Слънцето невероятно непрозрачно. Но колкото повече се приближаваме навън, към повърхността му, толкова повече се понижават температурата и плътността до точката, в която то става прозрачно. Точно тогава виждаме слънчевата повърхност. Нека сега да попътуваме назад във времето и навън в пространството до последната видима черупка, където условията са подобни на слънчевата повърхност. Светлината там също идва към нас от повърхност, подобна на слънчевата гигантска черупка от гореща плазма, която ни обгражда от всички страни. Астрономите я наричат повърхност на последното разпръсват. Светлината от този период днес наричаме космически микровълнов фон. За жалост, гледането през тази плазма към още по-ранни и отдалечени черупки не е по-възможно от това да гледаме през Слънцето. Веднага след големия взрив светлината от повърхността на последното разпръсване е била толкова ярка, колкото повърхността на Слънцето. Това повдига един интересен въпрос – защо, когато погледнем небето около нас, не виждаме ярък блясък от ионизирана гореща първична плазма? Можем да го формулираме и по друг начин, защо небето не е равномерно осветено със същата яркост, която можем да видим, когато погледнем право в Слънцето? За щастие доплеровото изместване ни спасява от тази ужасяваща перспектива. Заради Хъбъловото разширяване плазмата, която първоначално е излъчвала първичната светлина, се отдалечава от нас с голяма скорост. Всъщност чрез закона на Хъбъл можем да изчислим скоростта на това отдалечаване и резултатът е малко по-малък от скоростта на светлината. Това означава, че излъчената радиация е изместена към червената част на спектъра от доплеровия ефект, доста отвъд видимата инфрачервената светлина, чак до микровълновия спектър. Тук важна роля играе едно от най-ранните открития на квантовата механика. Енергията на един фотон зависи от дължината на вълната по такъв начин, че един микровълнов фотон има около 1000 пъти по-малко енергия от фотон на видимата светлина. По тази причина фотоните, които най-накрая ни достигат от повърхността на последното разпръсване, не са особено активни. Те не оказват върху ретината ни по-голям ефект от радиовълните, които постоянно ни заобикалят. Има и друг начин да разберем отслабналата сила на космическата радиация по времето, когато стига до нас. Фотоните от повърхността на последното разпръсване са били много горещи, приблизително колкото слънчевата повърхност.
Те са изпълвали космоса и формирали вид фотонен газ, и като всички газове, когато се разширявали, се охлаждали. Разширяването на Вселената от времето на големия взрив охлаждали фотонния газ до точката, в която той загубил повечето си енергия. Днес реликтовото лъчение, радиацията на космическия микровълнов фон, е много студено, по-малко от 3 градуса над абсолютната нула. Двете обяснения за загубата на сила на реликтовото лъчение са напълно еднакви. Джордж Гамов, същият човек, който написа книгата 1, 2, 3, Безкрайност, вдъхновила толкова много деца от моето поколение да се занимават с наука, е първият, на когото му хрумва идеята за големия взрив. Скоро след това двама от помладите му колеги, Ралф Алфър и Робърт Херман, развиват идеята за космическия микровълнов фон като вид остатъчно послелъчение. Те дори изчисляват температурата на радиацията днес и получават 5 градуса над абсолютната нула, с 2 повече от правилния отговор. Но физиците по това време вярват, че подобна слаба радиация не може да бъде засечена. Както се оказва, грешат, но трябва да почакат до 1963 година, когато космическият микровълнов фон е де-факто открит. По това време космологът от Принстън Робърт Дике иска да тества идеята за лъчението, като измери остатъчната радиация от горещия голям взрив. Докато той конструира своя детектор, двама млади специалисти от лабораториите Бел извършват същия експеримент. Арно Пензиас и Робърт Уилсън претърсват небето за микровълнови сигнали не за да изучават раждането на Вселената, а за целите на комуникационните технологии. Те не могат да идентифицират един странен фонов статичен шум, който стои на пътя на истинската им цел. Според легендите двамата смятали, че това са пилешки корешки, попаднали върху детектора. Днес университетът Принстън и лабораториите Бел са съседи в централната част на Ню Джерси. По прищявка на съдбата Дике научава за шума на Пензиас Уилсън и осъзнава, че това е реликтово излъчване от големия взрив. Дике се свързва с учените от Бел и им казва какво смята, че се случва. Впоследствие Пензиас и Уилсън получават Нобелова награда за откритието си. Това е един от онези обрати на съдбата, който не позволява на самия Дике да извърши откритието и да грабне наградата. Детекторът на Пензиас Уилсън е бил груп инструмент, покачен на покрива на лабораториите Бел. За разлика от него, най-съвременните детектори на реликтово излъчване са невероятно фини и са издигнати в космоса, далеч над атмосферата. Те могат да бъдат насочени в различни посоки, за да измерват излъчването от всяка точка на небето. Резултатът е нещо като карта на небето. Една от най-стряскащите черти на реликтовото излъчване е еднообразието на тези карти. На много високо ниво на точност микровълновото небе е почти идеално хомогенно и изотропно. Реликтовото излъчване, идващо от повърхността на последното разпръсване, е почти идентично във всички посоки. Тази необикновена степен на хомогенност е до известна степен озадачаваща и се нуждае от обяснение. Колкото и равномерна да е била ранната Вселена, тя не е била идеално равномерна. В нея трябва да е имало някакви малки първични бучки, които да посеят формирането на галактиките. Ако семената са били твърде слаби, галактиките нямаше да се формират, ако са били твърде силни, щяха да се разраснат твърде бързо и да колапсират в черни дупки. Космолозите силно подозират, че за този скучен хомогенен фон трябва да се крият семената на бъдещи галактики. И нещо още по-хубаво, теоретичните космолози имат доста добра идея колко силни трябва да са контрастите в плътността, за да създадат галактиките такива, каквито ги виждаме днес. Разликите между микровълновата интензивност в различни посоки трябва да са около 100 000 пъти по-малки от средната интензивност. Как, за Бога, е възможно да се засекат толкова невероятно малки контрасти в плътността? Отговорът е, че това не се прави на Земята. Трябва да се издигнем високо над замърсената среда на планетата. Първите опити да се видят малки вариации в микровълновата радиация са извършени с детектори, укачени на балони, прелитащи над Южния полюс. Южният полюс е подходящ поред причини, не на последно място заради това, че един балон не се отклонява твърде много от мястото на пускането си. Преобладаващите ветрове биха го понесли през целия свят, но около светската обиколка не е твърде дълга, когато си на полюса. Експериментът е наречен бумеранг. Високо над Южния полюс микровълновите детектори сравняват интензивността на двойки локации и автоматично определят разликата между тях. Теоретиците имат свои очаквания, но никой не знае със сигурност дали ще види нещо интересно. Може би небето просто ще продължи да бъде безличен сив фон. Тогава учените ще трябва да се върнат на чертожната дъска и да преосмислят теориите си за формирането на галактиките.
Всеки, който имаше някакъв интерес в космологията, чакаше присъдата на съдебния състав с нервно нетърпение. Присъдата, която беше произнесена, е всичко, за което защитата някога се е надявала. Теоретиците казват истината. Буците в космическата овесена каша са там и с точната сила 10-5-1 част от 100 000. Откритият космос е още по-добро място, от което да измерваме космическите микровълни. Информацията от орбитиращата анизотропна микровълнова сонда Уилкинсън, позната още като двойно ВМАП, е толкова точна, че не само измерва споменатата неравномерност от 10-5, но засича също и дразнещите осцилиращи движения на огромни топки гореща плазма, които излъчват реликтното лъчение. Съществуването на големи топки кохерентно движеща се плазма не е неочаквано. Теоретичните космолози са предсказали, че разширяването на Вселената би накарало буците в плазмата да осцилират като звънтящи камбани. Първоначално по-малките бучки би трябвало да се съкръщават и разширяват. По-късно, с по-ниска частота, към тях се присъединяват по-големите буци в една идеално предсказуема симфония. Подробните изчисления разкриват, че по всяко време най-големите видими осцилиращи буци трябва да имат определен размер. Следователно, когато двойно ВМАП видя такъв осцилиращ обект, космолозите вече знаеха доста за размера на най-големите му събратия. Установяването на размера на най-голямата осцилираща буца ни носи една невероятно любопитна отплата. Чрез него става възможно да се наблюдават космически триъгълници и да се измерва извивката на пространството. Ето как става това. Да предположим, че знаем размера на обект, а също и колко е отдалечен. Това ще ни позволи да предположим колко голям би изглеждал на небето. Представете си Луната. Луната е около 2000 мили в диаметър и е отдалечена на около 240 000 мили. Само от тази информация можем да заключим, че тя ще вземе ъгъл от половин градус в небето. По чиста случайност Слънцето е 400 пъти по-голямо от Луната, но е и 400 пъти по-отдалечено. В резултат Слънцето и Луната изглеждат за дни същи размери на небето половин градус. Ако бяхме на Луната и гледахме към Земята, чийто диаметър е 8000 мили, тя щеше да ни изглежда 4 пъти по-голяма, отколкото виждаме Луната от тук тази. Е, 2 градуса. Всъщност с тези изказвания аз тихо мълком приемам, че пространството е плоско. Помислете за диаметъра на Луната като за трета страна от триъгълник. Другите две са прави линии от нашата точка на Земята към две диаметрално противоположни точки на Луната. Ако пространството между Луната и Земята е плоско, твърденията ми са верни. Но ако пространството е изкривено, ситуацията е друга. Например, ако пространството е положително изкривено, Луната ще изглежда по-голяма от половин градус. Ако изкривяването е отрицателно, ще е обратното. Виж фиг. На следващата сутра. Дясна кръгла скоба. Сега да си представим, че имаме потвърждение от независим източник, че диаметърът на Луната е 2000 мили и че тя е отдалечена на 240 000 мили. Можем да използваме привидния размер на Луната, за да преценим извивката на пространството. Пространството между нас и Луната е плоско с много висока степен на точност. Нека да се върнем към наблюдението на космоса. Ето какво знаем, най-големите осцилиращи буци, активни по времето на изпускането на реликтовото излъчване, са около 200 000 светлинни години в диаметър. По-големи от тях още не са започнали да звънят. Днес източникът на реликтово излъчване е отдалечен на около 10 милиарда светлинни години, но по времето, когато е започнал пътуването си, разстоянието, което ни е деляло от повърхността на последното разпръсвано е било 1000 пъти по-малко, тази е 10 милиона светлинни години. Това е достатъчно, за да изчислим колко голяма би трябвало да изглежда за двойно ВМАП най-голямата осцилираща буца, ако пространството е плоско, а именно около 2 градуса, тази е колкото Земята, гледана от Луната. Ако пространството не е плоско, видимият размер на буците би ни казал колко изкривено е то. Какво на практика открива двойно ВМАП? Открива, че Евклид е бил прав. Пространството е плоско. Нека да уточним това. Като измерваме триъгълници на повърхността на Земята, е възможно да кажем, че Земята е извита сфера. Но на практика, освен ако не измерим много големи триъгълници, бихме открили, че те се държат така, сякаш Земята е плоска. Очевидно Колумб не е могъл да убеди краля на Испания, че Земята е кръгла, като начертая няколко триъгълника край неговия дворец. Би било необходимо да разполага с триъгълници със страна от стотици мили. И дори тогава би било необходимо да ги измери огромна точност. Всичко, което Колумб е можел да каже чрез наблюдение на малки триъгълници, било,
че Земята е много голяма. Същото е вярно за космическото наблюдение. Всичко, което можем наистина да заключим е, че Вселената е плоска в мащаб от 10 до 20 милиарда светлинни години. Ако Вселената е крайна, значи е много по-голяма от частта, която сме в състояние да видим. Ето какво знаем с известна увереност. Обикновената маса във Вселената, звездите, газовите облаци и прах, не е достатъчна, за да я направи плоска. По старите стандарти тя не е толкова далече от това само 50 пъти. Но космологията отдавна не е само качествена наука. По днешните стандарти това не е дори близо. Без други скрити източници на материя Вселената би била отворена и отрицателно изкривена. Само че в нея има повече материя, около 10 пъти повече, която ние познаваме само заради гравитационния ефект, който оказва. Може да открием нови елементарни частици, които да не си взаимодействат по познатите начини. Тези частици на тъмната материя, ако са такива, биха изпълвали галактиката, биха преминавали през Слънцето и Земята и дори през нас. Но дори и те не са достатъчни, за да направят Вселената плоска или затворена. Ако Вселената е плоска, в космоса трябва да има друг вид маса или енергия. Вселената се оказва твърде млада, освен ако историята на разширяването й е различна от очакваната. Единственото конвенционално обяснение е, че съществува космологична константа, която ускорява разширяването. Макар и напълно неочаквано, това е потвърдено от информацията, получена от свръхнови теории тип нещо като обратен клип на еволюцията. Най-доброто обяснение на проблема с възрастта е, че космологична константа съществува точно на нивото, предвидено от антропния аргумент на Уейнбърг. Информацията от космическия микровълнов фон показва, че Вселената е била силно хомогенна в началото на съществуването си. Нещо повече, била е и много голяма, достатъчно голяма, за да изглежда плоска на космически наблюдатели. Искам да кажа, че Вселената е много пъти по-голяма от тази част, която ние можем да виждаме, и разширяването й се ускорява под влиянието на една малка космологична константа. Инфлацията. В САЩ се шегуваха много твърденията на съветския режим, че всичко е измислено в Русия. Това включваше радиото, телевизора, кружката, самолета, абстрактното рисуване и бейсбола. В областта на физиката обаче, в тази шега има доста истина. Съветските физици бяха толкова силно изолирани, че серия извънредно важни открития останаха незабелязани от Запада. Едно от тях беше забележителното предположение за началото на Вселената. Преди повече от четвърт век младият космолог Алексей Старобински създава теория, която днес е позната като инфлационната теория. Инфлацията е вероятно най-великото космологично откритие след големия взрив, но само няколко руснаци оценяват великолепната идея на Старобински. Никой в САЩ не я забелязва още доста време, когато я преоткрива един млад доктор на науките в моя собствен университет. Алан Г.Р. Голямта беше току-що завършил докторант, работещ върху високоенергийната теоретична физика в Станфордския център за линейно ускоряване с ЛЕК. Когато го срещнах за първи път през 1980 година, изглеждаше като блестящ млад физик, който се занимаваше с повече или по-малко тривиални проблеми. По това време малцина специалисти по елементарни частици знаеха нещо за космологията. Аз бях изключение, защото две години по-рано с Савас Димополов работехме по проблема защо природата е направила повече частици от античастиците. Моят приятел Боб Лагънър, един от ранните пионери в космологията, ме попита дали физиката на елементарните частици осигурява някакво обяснение за надмогващия превес на материята над антиматерията. С Димополов разполагахме с вярната идея, но бяхме толкова невежи по основни въпроси от космологията, че объркахме размера на хоризонта с мащабния фактор. Това е все едно автомеханик да не разпознава волана от дупка в шумозаглушителя. Но под крилото на Боб учех бързо и в крайна сметка написах първата статия извън СССР по един въпрос, наречен бариосинтез. По ирония на съдбата бариосинтезът е поредното нещо, измислено първо в СССР, този път от великия Андрей Сахаров, 20 години по-рано. Както и да е, знаех малко за космологията, когато Алан дойде в СЛЕК. Познавахме се, но не мислех, че той има интерес към космологията, т.е. не знаех, докато той не организира семинар върху нещо, наречено от него инфлационна космология. Сметнах, че съм един от двамата или тримата души в аудиторията, който знаеше достатъчно, за да бъде впечатлен. Алан участваше в голяма игра, всъщност в най-голямата. Защо Вселената беше толкова голяма, плоска и невероятно хомогенна?
За да разберем защо това е такава загадка, нека се върнем на реликтовото излъчване и да се концентрираме върху две отделни точки в небето. По времето, когато реликтовото излъчване е било произведено от горещата плазма, тези две точки са били на някакво определено разстояние. Всъщност, ако са били разделени на повече от няколко градуса, разстоянието по това време е било достатъчно голямо, така че никаква светлина или друг вид сигнал да не стигне от едната до другата. Вселената по това време е била само на половин милион години, така че ако точките са били разделени от над половин милион светлинни години, те никога не биха могли да бъдат в контакт. Но ако никога не са били в контакт, какво е направило тези места толкова подобни? С други думи, как Вселената е станала толкова хомогенна, че реликтовото излъчване да изглежда еднакво във всяка посока? За да изясним въпроса, нека се върнем на балонната теория за Вселената. Представете си, че в началото балонът е изпуснат, силно смачкан с много гънки, като сушена слива. Докато той се разширява, гънките започват да се изглаждат. Първоначално малките гънки, а после по-големите. Има правило за това как се изглаждат гънките. Една гънка с определен размер може да се изглади, ако има достатъчно време една вълна да се разпространи по тази гънка. Ако не е имало достатъчно време за изглаждане на големите гънки, когато е започнало реликтовото излъчване, тогава трябва да можем да ги видим отпечатени върху звездната карта. Само че ние не виждаме никакви гънки. Защо Вселената е толкова гладка? Може ли да е съществувала дълга предистория, скрита от нашия поглед от непрозрачната ранна плазма, по време на която гънките са били изгладени? Ето за това се отнася инфлационната теория предисторията, по време на която са премахнати гънките. Обяснението на Алън защо Вселената е плоска и гладка е просто, същото като на Старобински. Вселената е била раздута като балон, извънредно надут балон. Един истински балон би се разширявал само до някъде и после би се пръснал. Вселената на Алън растеше експоненциално и за кратко време бе станала огромна. Можете да мислите за инфлацията като за нещо, станало преди началото на обикновената космология. По времето на общоприетия голям взрив Вселената вече е имала необятни размери. Изнарастването и всички гънки и неравности се изпъвали, така че тя ставала все по-гладка. Знаех, че тази идея е добра, но нямах представа колко точно е добра. Предполагах, че дори Алън не знае. Със сигурност никой нямаше и представа, че след 25 години инфлацията ще бъде централна част от нов стандартен модел на космологията. За да разберете механизма зад инфлацията, трябва да разберете как се държи една Вселена с положителна космологична константа. Спомнете си, че една положителна космологична константа обуславя съществуването на универсална отблъскваща сила, която нараства с разстоянието. Тя предизвиква нарастването на разстоянията между галактиките. Това може да се случи само ако балонът, върху който са нарисувани те самото пространство, се разтегли. Вакуумната енергия или маса имат необичайно свойство. Обикновената плътност на материята, като тази на галактиките, се разрежда, когато Вселената нараства. Плътността на масата на обикновената материя е около 1 протон на кубичен метър. Да предположим, че радиусът на Вселената се удвои за няколко милиарда години, но броят на протоните остане същият. Тогава плътността на масата очевидно ще е намаляла. На практика ще намалее 8 пъти. Ако удвоим радиуса отново, броят на протоните на кубичен метър ще намалее до 1/64 част от днешния. Същото е вярно и за съставните части на тъмната материя. Вакуумната енергия е много различна. Тя е свойство на празното пространство. Когато празното пространство се разширява, то все си е празно пространство и енергийната плътност е точно каквато е била и в началото. Без значение колко пъти ще удвоим размера на Вселената, плътността на вакуумната енергия си остава същата и отблъскващият ефект никога не намалява. За разлика от нея, обикновената материя изтънява и накрая става недостатъчна, за да забавя разширяването. След достатъчно натрупано разширяване всички форми на енергия се разреждат, освен вакуумната енергия. Когато това се случи, няма какво да се противопоставя на отблъскващия ефект на вакуумната енергия и Вселената се разширява експоненциално. Ако космологичната константа беше достатъчно голяма, за да удвои размера на Вселената за една секунда, а тя не е, тогава размерът на Вселената щеше да е 4 пъти по-голям след 2 секунди, 8 пъти след 3 секунди, 16 пъти, 32 пъти и тази. На нещата, които са близо до нас, скоро щяха да се отдалечават стремително, по-бързо от скоростта на светлината. Истинската Вселена е в ранните етапи на подобно експоненциално разширяване.
Това не би трябвало да ни тревожи, тъй като космологичната константа е силна само колкото да удвои размера и за период от милиарди години. Но представете си, че по някаква неизвестна причина космологичната константа на ранната Вселена е била много по-голяма, например с 100 порядъка. Това може да ви звучи като странен мисловен експеримент, но помнете, че трудното е да разберем защо днес космологичната константа е толкова нелепо малка. Ако беше с 100 порядъка по-голяма, щеше да е нормално, поне от гледна точка на теоретичните физици. Ако космологичната константа е била толкова голяма порано, тя щеше да накара Вселената да се удвои за мъничка частица от секундата. За една секунда Вселената щеше да нарасне от размера на протон до нещо много по-голямо от днешния и мащаб. Това е истинска инфлация от вида, предвиден от старобински Г.Р. голям Т. Читателят може би вече се чуди какъв вид двуличие ми позволява да говоря за различна космологична константа в ранната и късната Вселена, тази е по време на инфлацията и сега. Все пак не са ли константите константни? Спрете и помислете за пейзажа. Космологичната константа в определен регион на пейзажа е просто местното равнище. Картина на част от пейзажа струва колкото хиляди думи. Картинката подолу е много опростена версия на пейзаж, който може да наподобява нашите околности. Малката топка е Вселената, която се търкаля и с него в търсене на долина, където вакуумната енергия е минимална. Някаква неизвестна за нас минала история на Вселената я е поставила на едно относително широко и високо плато над дълбока долина на почти нулево равнище. Тук започва инфлацията на Г.Р. голям Т. Как Вселената се озовала на това плато е друг въпрос. Тъй като то е плоско, Вселената първоначално се търкаля много бавно. Докато е там, вакуумната енергия, равнището, е практически непроменлива. Да го кажем по-различно, равнището на платото служи като космологична константа, докато Вселената си почива на него. Сигурен съм, че сте се досетили докато бавно се търкаляла, Вселената се раздувала, тъй като вакуумната енергия е била голяма и положителна. Ако платото е достатъчно плоско, а търкаленето достатъчно бавно, Вселената би се удвоевала много пъти, преди да започне стръмното си спускане към долината. Това представлява инфлационната епоха, макар и в по-съвременна форма от предложената от старобински Г.Р. голям Т. Ако Вселената се удвои 100 пъти или повече през този период, тя би нараснала до такива пропорции, че би станала плоска и хомогена, точно както го изисква реликтовото излъчване. В крайна сметка търкаленето довело Вселената до ръба на платото и после надолу към долината, където тя спряла. Ако равнището в тази точка не е точно нула, тогава в дългосрочното бъдеще Вселената би имала малка космологична константа. Ако по някаква случайност космологичната константа е достатъчно малка в долината и другите условия са изпълнени, галактиките, звездите, планетите и животът биха могли да съществуват. Ако не е така, този конкретен джоб би останал стерилен. Цялата позната ни космология се случва по време на търкаленето от една стойност на космологичната константа до друга, значително по-малка. Може ли някой сериозно да се съмнява, че съществува много повече история и география на Вселената от нашия кратък епизод в този мъничък джоб? Но чакайте! Нещо в тази картинка не е както трябва. Ако Вселената се разширява толкова много, може да се очаква, че тя ще е невероятно хомогенна. Всички гънки биха били изгладени толкова добре, че в реликтовото излъчване не би имало никакви вариации. Само че ние знаем, че без някои малки гънки, които да посеят галактиките, Вселената би останала безкрайно гладка. Явно сме прекалили с хомогенизирането. Решението на този пъзъл включва една толкова радикална и изненадваща идея, че е много вероятно първоначално да се изкушите да я отхвърлите като празна спекулация. Но тя е издържала проверката на времето и в момента е един от крайъгълните камъни на космологията. И отново първоначалното откритие е било направено в СССР от един млад космолог на име Слава Муханов, който изучавал трудовете на Старобински. Историята се повтаря, трудовете на Муханов остават непознати извън СССР, докато няколко американски изследователи не повтарят години по-късно откритието. Квантовата механика и последствията от трептенията обикновено се прилагат към света на много малките, негалактически или други големи космически феномени. Но сега изглежда сигурно, че галактиките и другите масивни обекти са останки от първичните миниатюрни квантови флуктуации, които са се разпростирали и увеличавали от неумолимата сила на гравитацията. Идеята, че Вселената е в една определена точка от пейзажа, е твърде простичка. Както всичко друго, квантовите полета, като полето на Хиггс, трептят. Квантовата механика гарантира,
че полетата варират от точка до точка в пространството. Никаква инфлация не може да изглади случайните квантови флуктуации, които всяко поле трябва да има. Това е вярно за нашия вакуум днес и е било вярно по време на стремителната експанзия на инфлацията. Но стремителната инфлация е направила нещо с тези флуктуации, което не се случва в измерима степен в нашата бавно разширяваща се Вселена. Тя е изправила старите гънки, но е продължила да ги заменя с нови. Нови гънки върху старите гънки, които се разширяват заедно, докато и Вселената се разширява. По времето, когато инфлацията спира и Вселената се закрепва на ръба на платото, натрупаните квантови гънки формират миниатюрни контрасти в плътността, от които в крайна сметка се пораждат галактиките. Тези вледенени квантови гънки са се отпечатали върху повърхността на последното разпръсване и днес можем да ги видим като малки вариации в яркостта на космическия микровълнов вакуум. Връзката между квантовата теория на микроскопичния свят и големите структури на астрономическия и космологичния свят е едно от най-големите постижения на космологията. Нека завърша тази глава, като обобщя двете най-важни неща, които научихме от космологичните наблюдения през последните 10 години. Първо, открихме нещо наистина шокиращо. Действително съществува космологична константа. Първите 119 позиции след десетичната запетая са равни на 0, но 120-та не е 0. Второто изключително интересно нещо е, че теорията за инфлацията се подкрепя от изследването на реликтовото излъчване. Вселената очевидно се разширевала експоненциално за определен период от време. Сигурно е и че цялата Вселена е много, много пъти по-голяма от тази част, която можем да наблюдаваме. Това са две големи открития, но те са доста озадачаващи. Ако бръкнем в турба за случайни числа и извадим от нея стойности за природните константи, невероятно да получим нито малка космологична константа, нито подходящ период на инфлация. И двете изискват изключително прецизна настройка. Както видяхме по-рано, Вселената изглежда сякаш е била специално проектирана. Повече за тази най-уникалност ще научим в следващата глава. Глава 6. За замръзената риба и за сварената риба. Когато се обяснява физиката на аудитория от нефизици, аналогиите и метафорите са безценни. Но за мен те са инструменти на мисълта, мои собствени особени помощници. Често убеждавам сам себе си в истинността на някои трудни идеи, като изобретявам аналогия, която прилага сходни въпроси към един по-обикновен контекст. Антропният принцип е създал много повече объркване и неуместни философски празнословия от всичко, което е било измислено от науката за доста време. Води се непрестанен спор за неговото значение, как трябва да се използва, за да обяснява и предсказва, дали е валиден или не, дали е смислен или е чиста глупост. Най-сигурният метод за мен е да изградя аналогия за по-познатия свят, където добрият стар здрав разум може да разреши въпроса. Преди повече от десетилетия измислих една притча, за да убедя себе си, че антропният принцип може да послужи за нещо. Подарък за Атини. Стара традиция сред известните физици е да празнуват 60-та си годишнина с празненства, но тези рождени дни обикновено прерастват в продължителни физични семинари и няма музика. Трябваше да изнесе лекция на едно такова празненство за стар приятел Мартин Освелтман. Тини, холандският великан с четинеста брада, който прилича на кръстоска между Орсен Уелс в ролята на Макбет и Саддам Хюсин, когато изпълзява от скривалището си. Наскоро Тини спечели Нобелова награда за своята работа с Герард Хофт върху математиката на стандартния модел, тъй като Тини беше сред първите, които установиха проблема с вакуумната енергия, реших, че мога да изнеса празнична реч за Тини и космологичната константа. Това, за което исках да говоря, беше антропният принцип и схващанията на Стив Уейнбърг за галактическото формиране. Но също така исках и да обясня как антропният принцип може да има наистина научен смисъл. Така че, както обикновено, измислих аналогия. Вместо да питам защо космологичната константа е толкова прецизно настроена, аз зададох подобен въпрос, защо температурата на Земята е фино настроена да бъде в тесните граници, в които може да съществува течна вода? И двата въпроса се отнасяха до това как се случва така, че можем да живеем в едно доста невероятно обкръжение, което изглежда идеално пригодено за нас. За да отговоря на своя въпрос, предложих следната притча за интелигентните риби. Рибешка история. Имало едно време на една планета, напълно покрита с вода, раса от риби с големи мозъци. Тези риби можели да оцелеят само на определена дълбочина и никоя никога не била виждала повърхността отгоре или дъното надолу, но техните големи мозъци ги правили много умни и също така много любопитни.
С времето въпросите им за природата на водата и другите неща станали много сложни. Най-блестящите сред тях се наричали рибици. Рибиците били страхотно умни и за няколко поколения започнали да разбират доста от природните феномени, включително динамиката на течностите, химията, атомната физика и дори ядрата на атомите. В крайна сметка рибиците започнали да се питат защо природните закони са такива, каквито са. Техните сложни технологии им позволили да изучават водата във всичките й форми – лед, пара и течност. Но при всичките им усилия нещо ги озадачавало. С всички възможни стойности от нула до безкрайност, как може ли да обяснят факта, че фоновата температура, Т, е фино настроена да бъде в тесните граници, които позволяват на надвела да съществува в течната си форма? Те опитали много неща, включително симетрии от различни видове, математически механизми и какви ли не идеи. Но нищо не можело да обясни това. Тясно свързана с рибиците била една друга група, наречена космолази, която също изучавала този воден свят. Космолазите били по-незаинтересовани от обикновените дълбини, където живеели умните риби. Те искали да открият дали този свят има горна граница. Космолазите много добре осъзнавали, че по-голямата част от водния свят не е обитаема, тъй като налягането оказвало неблагоприятно влияние върху големия им мозък. Да пътуват само с перки до погорните нива не било възможно. Големите им мозъци щели да експлодират, изложени на толкова ниско водно налягане. Така че вместо да правят това, те започнали да предполагат. Съществувало едно идеологично течение сред космолазите, което поддържало много радикалната, според някои дори нелепа, идея за фината настройка на Т. Те имали име за своята идея ихтиотропен принцип. И потвърдял, че причината температурата на течната вода да е в точно тези граници, е, че само в този случай биха съществували риби, които да я наблюдават. Глупости. Твърдели рибиците. Това не е наука. Това е религия. Това е поражение. И освен всичко друго, ако се съгласим с вас, всички ще ни се смеят и ще ни спрат финансирането. Лява двойна английска кавичка. Но не всички космолази разбирали едно и също нещо по ихтиотропен принцип. Всъщност било трудно да се намери двама за еднакво мнение. Един смятал, че принципът означава, че има една върховна ангелска риба, която е създала звета за целите на рибите с големи мозъци. Друг вярвал, че квантово-вълновата функция на водолената е била свръхподреденост на всички стойности на Т и само чрез наблюдението и някаква тяхна риба предшественик е прекратила вълновата функция. Малък брой космолази, водени от Андрей с много големия мозък и Александър, който плувал надълбоко, поддържали друга, много необичайна идея. Те смятали, че извън горната водна граница съществува изумително голямо пространство. В това много голямо пространство било възможно да съществуват много други тела, подобни в известна степен на техния воден свят, но все пак различни. Някои светове били невъзможно горещи. Толкова горещи, че водородните ядра се сливали, за да формират хели, и после вероятно ставали още по-горещи. Други светове били толкова студени, че на тях имало замръзнал метан. Само една мъничка част от тези тела поддържали температури, подходящи за възникването на риби. Така не било мистерия защо тая е толкова фино настроена. Както знае всеки рибар, на повечето места няма риба, но тук там условията са подходящи. Точно там има риба. Но рибиците въздъхвали, о, Боже, пак започват с техните мътни идеи. Не им обръщайте внимание. Лява двойна английска кавичка. Край. Историята беше пълен провал. От публиката се чуваха високи стонове и мърморене по време на семинара. След това хората ме избягваха. Самият Тини изобщо не беше впечатлен. Антропният принцип засяга повечето теоретични физици така, както камион с туристи в африканската савана засяга Едосан Слон. Антропните пейзажи. Никой, предвид познанията ни за астрономията, не се и съмнява, че космолазите са прави. Историята предполага, че има ситуации, в които едно антропно обяснение има смисъл. Но какви са правилата? Кога антропните аргументи са подходящи? Кога са неподходящи? Нуждаем се от някои ръководни принципи. Първо, очевидното, едно антропно обяснение на твърдението ха би имало смисъл само ако съществува основателна причина да вярваме, че съществуването на разумен живот би било невъзможно, освен ако ха не е вярно. В случая с рибите това е ясно. Твърде горещата вода би произвела рибена чорба, а твърде студената замръзена риба. В случая с космологичната константа Уейнбърг е осигурил логичното обяснение. Когато започнете да мислите какво е нужно, за да съществува животът, пейзажът се превръща в кошмарно минно поле. Вече обясних,
че голяма космологична константа би била фатална, но има и много други опасности. Изискванията за Вселена попадат в три основни категории. Физичните закони трябва да позволяват органична химия, основните химикали трябва да съществуват в достатъчни количества и накрая, Вселената трябва да еволюира, за да създаде голяма, равномерна и дълготрайна благоприятна среда. Животът, разбира се, е химически процес. Нещо в начина, по който са съставени атомите, ги кара да се прилепват заедно в най-странната комбинация, гигантските лудежки молекули на живота ДНК, РНК, стотици протеини и всичко останало. Макар че химията обикновено се смята за отделен клон на науката, има свои катедри в университетите и свои собствени научни списания, тя всъщност е клон на физиката, този клон, който се занимава с най-външните електрони в атома. Тези валентни електрони, които прескачат напред и назад или се споделят между атомите, им придават техните изумителни свойства да се комбинират в разнообразни поредици от молекули. Как става така, че физичните закони позволяват съществуването на великолепно сложни структури като ДНК, които остават събрани, без да колапсират, да се разпадат или разрушават по някакъв друг начин? До известна степен е въпрос на късмет. Както видяхме в първа глава, законите на физиката започват с списък от елементарни частици, като електрони, кварки, фотони, неутрини и други, всяка от които има свои специални свойства като маса и електрически заряд. Никой не знае защо списъкът е точно такъв или защо свойствата са точно каквито са. Възможни са безкрайно много други списъци. Но една Вселена, изпълнена за живот, в никакъв случай не е нещо очаквано от един случайен списък. Елиминирането на която идея от частиците, електрони, кварки и фотони, или дори най-дребната промяна в техните свойства би разрушила обикновената химия. Това е очевидно вярно за електроните и кварките, които съставят атома и ядрото му, но може би не е толкова очевидно за фотоните. Фотоните са, разбира се, малките куршуми, които съставят светлината. Е, без тях не бихме могли да виждаме, но все още ще можем да чуваме, да чувстваме, да долавяме мирис, така че може би не са чак толкова важни. Това е голяма грешка. Фотоните са лепилото, което държи атомите заедно. Какво кара валентните електрони да орбитират около ядрото на атома? Защо просто не отлетят и да кажат адиос на протоните и неутроните? Отговорът е електрическото привличане между противоположно заредените електрони и атомните ядра. Електрическото привличане е различно от привличането между мухата и мухоловката. Мухоловката може да е много лепкава и да има свирепа хватка, но отделиш ли дори малко мухата от нея, тя незабавно я пуска. Мухата отлита и докато не сглупи да се върне отново, е напълно свободна. На физичен жаргон силата на мухоловката е голяма, но има къс обхват, не е активна на големи разстояния. Късообхватната сила от типа на мухоловката не би могла да обвърже електроните към ядрата. Атомите са миниатюрни слънчеви системи и вездесъщите валентни електрони са най-отдалечените планети, Плутон и Нептун на атомите. Само сила, която действа на далечни разстояния, може да ги спре да не отлетят в открития космос, отвъд границите на атома. Дългообхватните сили, онези, които могат да действат от разстояние, са необичайни. От всички сили в природата само две са дългообхватни. И двете са познати, а най-позната е гравитацията. Когато скочим, гравитацията ни дърпа обратно. Тя се простира на стотици милиони мили, за да държи планетите в орбитите им около Слънцето и на десетки хиляди светлинни години, за да държи звездите в техните галактики. Такава е и силата, нужна да привържа външните електрони към централните ядра. Разбира се, не гравитацията задържа атомите цели, тя е твърде слаба. Друга позната дългообхватна сила действа между магнитите и железния кламер. Магнитът не трябва да е в пряка връзка с кламера, за да го привлече. Един силен магнит прилепя кламер дори от голямо разстояние. Но по-съотносима към атома, електрическият братовчет на магнитната сила е дългообхватната сила, която действа между електрически заредените частици. Много подобна на гравитационната сила, за изключение на това, че е много помощна, електрическата сила обвързва валентните електрони по същия начин, по който гравитацията привързва Плутон към Слънцето. Както обясних в първа глава, електрическите сили между заредените частици са предизвикани от фотоните, които се разменят между зарядите. Ултралеките фотони, спомнете си, че те нямат маса, са способни да прескачат големи разстояния, за да създават дългообхватни сили, които обвързват отдалечените валентни електрони към ядрата. Махнете фотоните от списъка с частици и няма да има какво да държи атомите заедно. Фотоните са крайно изключителни.
Те са единствените елементарни частици освен гравитона, които нямат маса. Какво би станало, ако не бяха толкова изключителни и имаха маса? Теорията на Файнман ни казва как да изчислим силата, когато един хипотетичен масивен фотон прескочи между ядрото и електрона. Откриваме, че колкото потежък е фотонът, толкова по-малко разстояние е способен да прескочи. Когато масата на фотона е дори миниатюрна част от масата на електрона, вместо да са дългообхватна сила, електрическите взаимодействия стават късообхватна сила, напълно неспособна да задържи отдалечените валентни електрони. Атомите, молекулите и животът са изцяло зависими от любопитния факт, че фотоните нямат маса. Обхватът на електрическата сила не е единствената важна характеристика, за да работят атомите както трябва. Големината и колко здраво придърпва електроните, е от съществено значение. Силата, която държи електроните към ядрото, не е много голяма по стандартите на обичайния човешки опит. Измерва се с милиардни части от паунда. Какво определя мощността на електрическата сила между заредените частици? Отговорът отново идва от теорията на Файнман. Другите съставки в неговите диаграми, освен частиците, са върховите диаграми. Спомнете си, че всяка подобна диаграма има числена стойност константа на взаимодействието, а за фотонната емисия константата на взаимодействието е константата на фината структура А, число, приблизително равно на 1,137. Малката стойност на А е основната математическа причина електрическите сили да са много по-слаби от техните ядрени събратия. Ами ако константата на фината структура беше по-голяма, да кажем 1, това би създало няколко катастрофи, една от които би застрашила ядрото. Ядрената сила, която държи нуклеоните, протоните и неутроните, заедно, е от типа на махуловката, късообхватна и силна. Самите ядра са като топка от залепнали мухи. Всеки нуклеон е залепен за най-близкия си съсед, но ако може просто да се отдели от другите, би отлетял незабавно. Има нещо, което работи срещу ядрената сила, съревновава се с нея, за да отблъсква протоните едни от други. Протоните са електрически заредени. Те привличат отрицателните електрони, защото те имат противоположен заряд. Противоположните заряди се привличат, подобните се отблъскват. Неутроните са електрически неутрални и следователно не играят роля в баланса на електрическите сили. Протоните, от друга страна, са положително заредени и електрически се отблъскват едни от други. Всъщност, ако ядрото има повече от 100 протона, отблъскващата дългообхватна електрическа сила ще е достатъчна да го взриви. Какво би се случило, ако електрическата сила беше силна колкото и ядрената? В такъв случай цялото сложно ядро би станало нестабилно. Всъщност електрическата сила може да е доста по-слаба от ядрената сила и все още да застрашава някои ядра, като това на въглерода и кислорода. Какво би станало, ако константата на фината структура е по-малка? Никой не знае, но ако беше голяма, нямаше да съществува никой, който да си задава този въпрос. Протоните и неутроните вече не се смятат за елементарни частици. Те са съставени от по три кварка. Съществуват няколко различни вида кварки, наречени горен, долен, странен, чаровен, дънен и топ кварк. Имената са доста безсмислени, но разликите между типовете кварки са важни. Един бърз поглед върху списъка за елементарни частици в глава 3 разкрива, че масата на кварките варира в широки граници от грубо 10 електронни маси за долния и горния кварк до 344 000 електронни маси за топ кварка. Физиците са се чудили известно време защо топ кваркът е толкова тежък, но напоследък стигнахме до заключението, че не топ кваркът е ненормален, а горният и долният кварк са абсурдно леки. Фактът, че те са около 20 000 пъти по-леки от частици като за и двойнове бозона се нуждае от... Стандартният модел не може да предложи такова. И така, можем да попитаме какво би било, ако горният и долният кварк бяха много по-тежки, отколкото са. Отново катастрофа. Протоните и неутроните са съставени от горни и долни кварки. Частиците, съставени от странни, чаровни, дълни и топ кварки, не играят роля в обикновената физика и химия. Те са от интерес само за физиците на високите енергии. Запетая според кварковата теория за протоните и неутроните ядрената сила, силата между нуклеоните, може да се проследи до кварките, които подскачат между тези нуклеони. Ако кварките бяха много потежки, щеше да е много потрудно да се разменят ядрената сила на взаимодействие на практика щеше да изчезне. Без силата на лепкавата махуловка, която да задържа ядрата заедно, нямаше да има химия. Тук отново сме имали късмет. Спомнете си, че от гледна точка на пейзажа нашата Вселена почива в долина,
където са се случили всички щастливи съвпадения. Но в обширни региони от пейзажа нещата могат да са много различни. Константата на фината структура лесно би могла да е по-голяма, фотоните да са по-масивни, кварките да са по-тежки, или дори по-лошо, електроните, фотоните или кварките да не присъстват в списъка с частици. Всяка от тези възможности би била достатъчна да елиминира съществуването ни. Дори ако всички стандартни частици съществуваха с правилната маса и сила, химията все още можеше да пропадне. Нужно е още едно нещо – електроните трябва да са фермиони. Фактът, че фермионите са толкова изключителни, не можете да поставите повече от един в определено квантово състояние от съществено значение за химията. Без принципа на забраната на Паули всички електрони в атома щяха да потънат в най-низките атомни орбити, откъдето щеше да е много трудно да бъдат измъкнати. Обикновената химия е напълно зависима от принципа на Паули. Ако електроните неочаквано се превърнат в по-социалните бозони, животът, базиран на органичната химия, ще изчезне. Така че, както можете да видите, светът за обичайната за нас химия е всичко друго, но не е обичаен. Физиците често използват думите по различен начин. Когато вие кажете, че нещо съществува, вероятно имате предвид, че може да бъде открито някъде във Вселената. Например, ако аз ви кажа, че черните дупки съществуват, вие може да ме попитате, къде мога да намеря някоя. Черните дупки наистина съществуват в обичайния смисъл, те са реални астрономически обекти, които се намират например в центъра на галактиките. Но да предположим, че ви кажа, че съществуват мънички черни дупки, не по-големи от прашинка. Вие отново ще повторите въпроса си, къде мога да намеря някоя. Този път бих ви отговорил, че такива няма, необходимо е огромно количество маса, което да се изцеди в черна дупка. Без съмнение бихте се раздразнили и бихте ми казали, спри да ми се подиграваш. Току-що ми каза, че те съществуват. Лява двойна английска кавичка. Това, което физиците, особено тези от теоретичната разновидност, имат предвид под термина съществува е, че въпросният обект може да съществува теоретично. С други думи, обектът съществува като решение на уравнение в теорията. По този критерий съществуват идеално шлифовани диаманти с диаметър стотици мили. Същото се отнася и за планети, съставени от чисто злато. Те могат или не могат да бъдат действително открити някъде, но те са действителни обекти, в съгласие с законите на физиката. Дългообхватните слаби сили и късообхватните силни сили, които действат между фермионите, водят до съществуването на сложни атоми като въглерод, кислород и желязо. Това е хубаво, но го имам предвид в теоретичен смисъл. Какво повече е нужно, за да бъде сигурно, че сложните атоми съществуват и в моя обикновен смисъл? Бихте попитали, какво е необходимо, за да бъдат създадени наистина тези атоми и да бъдат изобилни във Вселената? Отговорът не е толкова прост. Ядрата на сложните атоми невероятно да бъдат създадени в резултат от случайни сблъсъци на частици, дори и в ранната гореща Вселена. В първите минути след големия взрив не е имало атоми, нито дори ядра. Гореща плазма, съставена от протони, неутрони и електрони, изпълвала пространството. Високата температура не позволявала на нуклеоните да се слепват заедно, за да формират ядро. С изстиването на Вселената протоните и неутроните се събират и формират първичните елементи. Но за изключение на миниатюрни следи от други елементи, се формират само най-простите ядра, на водорода и хелия. Нещо повече, както открили средновековните алхимици, не е лесно да се превърне един елемент в друг. Така че откъде идват въглеродът, кислородът, азотът, силицият, сярата, желязото и другите познати химични елементи? Отговорът е, че невероятно топлата ядрена фурна на една звезда може да направи това, което не е в състояние да стори никой алхимик да трансформира елементите. Готвърският процес се нарича ядрен синтез, същата реакция, която захранва ядрените оръжия. Синтезът комбинира водородните ядра във всякакви видове пермутации и комбинации. Резултатите от тези ядрени реакции са познатите ни днес елементи. Веригата на ядрената реакция в звездите, която започва е най-леките елементи и води до желязото, е сложна. Няколко примера ще илюстрират това, което имам предвид. Най-познатият пример е синтезът, който започва с водород и създава хелий. Тук е мястото на слабите взаимодействия, диаграмите двойнове и Z. Първата стъпка е сблъсъкът на два протона. Много неща могат да се случат, когато се сблъскат два протона, но ако познавате диаграмите на Файнман за стандартния модел, можете да откриете една, която завършва с протон, неутрон, позитрон и неутрино.
Позитронът открива един скитащ се електрон в звездата и заедно те се самоунищожават в фотони, които в крайна сметка стават част от термалната енергия на звездата. Неутриното просто изхвърчава и изчезва с почти светлинна скорост. Това оставя един лепкав протон и един лепкав неутрон, които се събират заедно, за да формират един от изотопите на водорода деутерий. После трети протон удря ядрото на деутерия и се прилепва към него. Ядрата с два протона и неутрон са форма на хелий, наречена хелий-3, но това не е стабилният вид хелий, който използваме, за да надуваме балони. Той се нарича хелий-4. Историята продължава. 2-3 ядра се сблъскват. Всичко това прави 4 протона и 2 неутрона. Но не всичките се слепват заедно. Два от протоните отлитат и оставят ядро с 2 протона и 2 неутрона. Това е ядро на 4. Не е нужно да помните всичко това. Повечето физици също не го помнят. В повечето ядрени реакции, които се случват в звездите, участва един протон, който се сблъсква с вече създадено ядро и увеличава атомното му тегло за една единица. Понякога протонът се превръща в неутрон, като отдава позитрон и неутрино. Понякога неутронът става протон, електрон или антинеутрино. Във всеки случай вътре в звездата, стъпка по стъпка, първичните водородни и хелиеви ядра се превръщат в потежки елементи. Но каква полза има от сложните елементи, заключени в звездите? Научната фантастика може и да възприема странни форми на живот, създадени от завихрената гореща плазма, които процъфтяват при милиони градуси, но истинският живот се нуждае от по-хладна среда. За жалост, въглеродът и кислородът остават заключени във вътрешността на звездите по време на целия жизнен цикъл на звездата. Но звездите не живеят вечно. В края на краищата всички звезди, включително и нашето Слънце, изчерпват горивото си. В този миг звездата колапсира под собствената си тежест. Преди горивото и да свърши, звездата се поддържа в равновесие от високата температура и налягането, създадено от ядрените реакции. Това са двете противоположни тенденции в нея. Като ядрена бомба, тя иска да експлодира, докато в същото време гравитацията се стреми да я смачка под невероятната й тежест. Тези две сили, експлозивната и имплозивната, остават в баланс, докато има гориво. Но след като то свърши, нищо не може да устои на гравитационното притегляне и звездата имплодира. Има три възможни крайни изхода от имплозията. Една звезда като нашето Слънце е относително лека и би колапсирала само докато формира бяло джудже. Бялото джудже е съставено повече или по-малко от обикновен материал – протони, неутрони и електрони, но електроните са притиснати едни до други много повече, отколкото в обикновената материя. Само принципът на забраната на Паули ги предпазва да не колапсират още повече. Но ако всички звезди свършваха живота си като бели джуджета, прясно сгутвените елементи щяха да останат заключени в тях. От друга страна, ако звездата е много потежка от нашето Слънце, силата на гравитацията ще бъде неустойма. Неизбежният катастрофален колапс ще достигне до най-мощния въобразим процес – формирането на черна дупка. Елементите, заключени в черните дупки, са още по-недостъпни от тези в белите джуджета. Разбира се, има и средно положение. Звездите в определен диапазон на масата колапсират отвъд фазата на бяло джудже, но не и до черна дупка. В тези звезди електроните в известен смисъл се изтискват, докато протоните се превърнат в неутрони, и крайният резултат е твърда топка от невъобразимо плътна неутронна материя, неутронна звезда. За обща изненада тук слабите взаимодействия играят незаменима роля. Докато става неутрон, всеки протон отдава две частици позитрон и неутрино. Позитроните бързо се комбинират с електроните в звездата и изчезват. Виж фиг. На следващата сутра. Дясна кръгла скоба. Това събитие, наречено свръхнова, не е никак деликатно. Една свръхнова може да засенчи цяла галактика с стотици милиарди звезди. Протон. В ежедневната химия и физика неутриното няма никакво значение. То би могло да мине през светлинни години улово, без да се отклони. Неутриното от Слънцето непрекъснато преминава през Земята, през храната и водата ни, и през телата ни, без да оказва никакъв ефект върху нас. Но нашето съществуване е напълно зависимо от него. Неутрините, които излитат при имплозията на свръхнова, са толкова многобройни, че въпреки тяхната немощ, създават огромно налягане и изблъскват материята пред себе си. Налягането, указвано от неутрините, издухва външните слоеве на колапсиращата звезда и в този процес разпръсква сложните ядра, които са били създадени преди колапса на звездата. Така в последните мигове на живота си звездата дарява своите сложни ядра и захранва Вселената с материя.
Нашето Слънце е още младо. Вселената е на около 14 милиарда години, но Слънцето е било родено късно в нейната история, само преди 5 милиарда години. По това време вече са се били родили и умрели поколения звезди и вече е имало достатъчно тежки елементи, за да формират Слънчевата система. Ние наистина сме късметли, че призрачните неутрини съществуват в обикновения смисъл на думата. Мъглявината рак е останка от експлозия на свръхнова. Експлозията е видяна на Земята през 1054 година. Има много начини, по които ядреното готвене може да се обърка. Ако няма слаби взаимодействия или ако неутриното е твърде тежко, протоните биха могли да не се превръщат в неутрони по време на процеса. Приготвянето на въглерод е чувствително към детайлите на въглеродните ядра. Едно от най-големите научни събития на XX век е когато космологът Фред Хойл успя да предскаже един от тези детайли само по факта, че ние сме тук. В началото на 50-те години Хойл твърдеше, че съществува безизходица с готвенето на елементите в звезди като Слънцето. Привидно няма начин то да продължи да се случва след атомно число 4 хели. Ядреното готвене обикновено продължава с по един протон, за да формира потежък елемент, но не съществува стабилно ядро с атомно число 5, така че няма лесен начин да се стигне отвъд хелия. Все пак изход има. Две хелиеви ядра могат да се сблъскат и да се слепят, като формират ядро с атомно число 8. Такива ядра ще са изотоп берили 8. По-късно други хелиеви ядра също се сблъскват с берилия и формират ядро с атомно число 12 добрият стар въглерод 12, вещество от органичната химия. Но и тук има нещо гнило. Берили 8 е много нестабилен изотоп. Разпада се толкова бързо, че няма достатъчно време трето хелиево ядро да се сблъска с него, преди той да изчезне освен по някакво много случайно съвпадение. Ако случайно въглеродните ядра са във възбудено състояние тази нар, резонанс с точно определени характеристики, вероятността берилият да прихване хелиево ядро би била много по-голяма от очакваната. Вероятността от подобно съвпадение е много малка, но когато Хойл предполага, че то може да реши проблема с готвенето на тежките елементи, експерименталните ядрени физици се подготвят за работа. И бинго! Открито е възбуденото състояние с точно същите свойства, предсказани от Хойл. Само малко увеличаване или намаляване на енергията на възбудените въглеродни ядра и целият труд по създаването на галактиките и звездите би отишъл на празно, но в това им състояние въглеродните атоми и следователно животът могат да съществуват. Свойствата на въглеродния резонанс на Хойл са чувствителни към много природни константи, включително към вездесъщата константа на фината структура. Само няколко процента промяна в стойността и не би имало нито въглерод, нито живот. Това е имал предвид Хойл, когато е казал, че изглежда някакъв суперинтелект си е поиграл с физиката, както и с химията и биологията. Лява двойна английска кавичка. И отново не би имало никакъв смисъл, ако ядрената физика беше точно настроена, а във Вселената нямаше звезди. Помнете, че една идеално хомогенна Вселена никога не би родила подобни обекти. Звездите, галактиките и планетите са резултат от леките неравности в началото. В ранните времена разликата в плътността е била от порядъка на около 10-5, но какво щеше да е, ако беше по-голяма или по-малка? Ако неравномерността беше доста по-голяма, да кажем 10-6, в ранната Вселена галактиките щяха да са малки, а звездите много редки. Нямаше да има достатъчно гравитация, за да се образуват сложни атоми, които да бъдат разпръсвани от свръхновите. Тези атоми нямаше да са на разположение за следващото поколение звезди. Ако пък контрастът в плътността беше още малко по-малък, тогава изобщо нямаше да се образуват галактики или звезди. А какво би станало, ако неравността беше по-голяма от 10-5? 100 пъти по-голяма и Вселената щеше да е пълна с мощни, опустошителни чудовища, които щяха да поглъщат и смилат галактиките още преди формирането им да е завършило. Не се притеснявайте, не съм си загубил ума. Мега чудовищата са огромни черни дупки. Спомнете си, че гравитацията е агентът, който действа в областите с малък излишък на масова плътност и ги придърпва заедно, за да оформи галактика. Но ако свръхплътността е твърде много, всичко би ставало твърде бързо. Гравитационният колапс на тези региони би се случил точно преди фазата на галактиката и би ги превърнал в черни дупки. Цялата материя бързо би била погълната и разрушена в необятната централна сингулярност на черната дупка. Дори контраст в плътността 10 пъти по-голям от сегашния би създал твърде много сблъсъци между небесните обекти в Слънчевата система. За да се формира живот, от съществено значение е неравността да е от порядъка на 10-5.
Само че лесно ли е да се уреди това? Отговорът е решително не. Различните параметри, управляващи разширяващата се Вселена, трябва да се изберат много внимателно, за да се получи желаният резултат. Има още много. Законите в физиката на елементарните частици включват изискването всяка частица да има и античастица. Но, защо във Вселената преобладава материята, а не антиматерията? Ето какво смятаме, че се е случило. Когато Вселената е била много млада и гореща, тя е била изпълнена с плазма, която е съдържала почти равни количества материя и антиматерия. Превесът на едното е бил невероятно малък. На всеки 100 милиона антипротона са се падали 100 милиона еднопротона. След това, докато Вселената се охлаждала, частиците и античастиците се комбинирали в двойки и се анихилирали в фотони. 100 милиона антипротона открили 100 милиона партньори и заедно се самоубили, като оставили 200 милиона фотона и само един протон. Тези останки са материята, от която сме изградени. Днес, ако изследвате един кубически метър между галактическо пространство, то ще съдържа едно протон и 200 милиона фотона. Без този лек първоначален дисбаланс, аз нямаше да съм тук, за да ви разказвам, нито пък вие, за да четете тези неща. Друго съществено изискване за живота е, че гравитацията трябва да е извънредно слаба. В обикновения живот гравитацията едва ли ви изглежда слаба. Наистина, докато остаряваме, ежедневната задача да се борим с гравитацията изглежда все по-обезсърчаваща. Все още мога да чуя баба ми да казва, горката аз, все едно тежа 100 кила. Но не мога да си спомня да съм я чувал да се оплаква от електрическата сила или ядрената сила. И все пак, ако сравните електрическата сила между ядрата и атомните електрони с гравитационната сила, ще откриете, че електрическата е 1041 пъти по-голяма. Откъде идва тази огромна разлика? Физиците имат някои идеи, но истината е, че не знаем произхода на това несъответствие между електрическата и гравитационната сила, освен че този факт е от съществено значение за собственото ни съществуване. Но ние можем да попитаме какво би станало, ако гравитацията беше малко посилна. Отговорът, отново нямаше да сме тук, за да говорим за това. Увеличеното налягане вследствие на посилната гравитация би накарало звездите да горят много по-бързо, толкова бързо, че животът не би имал шанс да еволюира. И още по-лошо, черните дупки щяха да погълнат всичко, обричайки живота дълго преди да е възникнал. Голямото гравитационно привличане може дори да предотврати разширението на Хъбъл и да причини голям срив скоро след големия взрив. Колко сериозно трябва да приемаме тази колекция от щастливи съвпадения? Наистина ли те представляват силен аргумент в полза на някакъв вид антропен принцип? Собствената ми интуиция подсказва, че те са много внушителни, но не толкова, че да ме убедят напълно да приема антропното обяснение. Нито едно от тези щастливи съвпадения, с изключение на забележително слабата гравитация, не изискват някаква настройка с необикновено голяма прецизност. И дори немощта на гравитацията има вероятно обяснение, което включва магията на суперсиметрията. Взети заедно, тези съвпадения наистина изглеждат като твърде невероятна сбирка от случайности, но случайностите все пак се случват. Малкият размер на космологичната константа обаче е друго нещо. Със сигурност не е случайност, че първите 119 знака след десетичната запетая на вакуумната енергия са нули. Но не става въпрос само за това, че космологичната константа е много малка. Ако беше дори по-малка, ако беше продължила да е нула с настоящото ниво на точност, човек би се изкушил да вярва, че някакъв непознат математически принцип я е направил точно нула. Събитието, което ни удря като прословутия мокър парцел, е фактът, че 120-ият знак след десетичната запетая не е нула. Никаква неизвестна математическа магия не може да обясни това. Но дори космологичната константа не би била достатъчна, за да ме убеди. За мен повратната точка дойде с откритието на огромния пейзаж, което ни поднесе струнната теория. Кога антропният принцип има СМ и СР голям Л? Да предположим, че вие и аз сме партньори в бизнес за създаването на подходяща за живот Вселена. Вашата работа е да мислите за всички необходими съставки и да създадете дизайна. Моята е просто да претърся пейзажа за място, което удовлетворява вашите изисквания. Вие сътворявате дизайна. После аз се отправям да търся из пейзажа. Ако пейзажът имаше само шепа долини, почти сигурно нямаше да открие каквото ми е нужно. Щях да ви обвиня, че сте ме пратили за зелен хайвер, тъй като това, което търсите, е невероятно и невъзможно. Но ако вие знаете нещичко за струнната теория, можете да оспорите моето заключение. Сигурен ли си,
че си потърсил навсякъде, под всеки камък, във всяка пролука, във всяка долина. Както знаеш, съществуват 10 500 долини. С този брой все някъде ще е възможно да откриеш това, което търсиш. О, и не се главоболи да претърсваш средностатистическите долини. Търси изключителни. Лява двойна английска кавичка. Това предлага втори критерий за приемливо антропно обяснение. Броят на математически състоятелните възможности трябва да е толкова голям, че дори твърде невероятните изисквания да бъдат изпълнени поне в няколко долини. Това второ изискване има истинска сила само в контекста на една точна теория за пейзажа. За да ви дам пример, космолозите биха могли да се хванат за Ньютоновата теория за гравитацията и да спорят, че уравненията позволяват кръгови планетни орбити на всяко разстояние от звезда. Най-отдалечените орбити щяха да имат замръзнали планети, където водата и дори метанът са в твърдо състояние. Орбитите, които са близо до звездата, имат горещи планети, където водата непрекъснато ври. Но някъде по средата, трябва да съществува една точка, където температурата е подходяща за съществуването на течна вода. Теорията има толкова много решения, че сред тях трябва да има и някое, което да е правилно за нас. Строго погледнато, една планета не може да орбитира на каквото и да е разстояние. Слънчевите системи изглеждат като атоми. Слънцето и планетите отговарят на ядрото и електроните. Както Нилс Бор установява, електроните могат да обикалят единствено по определени квантовани орбити. Същото важи и за планетите. Но за щастие възможните орбити са толкова многобройни и гъсто разположени, че за практически цели е възможно всяко разстояние. За космолозите не било достатъчно да знаят, че изискванията за живота са математически последователни. Те се нуждаели и от Вселена, която е толкова голяма, че на практика да съдържа почти всичко, което може да съществува. В познатата Вселена има 1011 галактики, всяка от които има по 1011 планети с общ сбор 1022 възможности да задоволят специалните изисквания за течна вода. С толкова много планети е почти сигурно, че много ще са обитаеми. Ето ги изискванията. За да обясним предложението хантропно, първо трябва да повярваме, че антиха би било фатално за съществуването на нашия вид живот. В случая с космологичната константа това отговаря точно на откритото от Уейнбърг. И дори ако ха изглежда много невероятно, един достатъчно голям пейзаж и достатъчно долини може да го съдържа. Това е точката, в която свойствата на струнната теория започват да оказват влияние. Изследването на пейзажа е започнало в няколко университета в САЩ и в Европа. Както ще видим, всички знаци сочат към невъобразимо разнообразие от долини, вероятно повече от 10 500. И последно, но не по значение, космологията, предположена от теорията, трябва да води естествено към една супермега вселена, толкова голяма, че всички региони на пейзажа да бъдат представени в поне една джобна вселена. И отново, струнната теория, когато се комбинира с идеите за инфлацията, отговаря на това. Но нея ще оставим за следващите глави. Антропният принцип е черната овца в теоретичната физика. Много физици реагират бурно на него. Лесно можем да си обясним защо. Той заплашва тяхната парадигма. Парадигма, която казва, че всичко относно природата може да бъде обяснено само с математиката. Оправдани ли са аргументите им? Имат ли смисъл изобщо? Нека да хвърлим поглед върху някои от възраженията от гледна точка на рибите с големи мозъци. Възражението, че антропният принцип е религия, а не наука, е очевидното начало. От гледна точка на Андрей Александър, няма нужда от никаква ръка на Бог, която да настройва звете за благото на нейните деца. Ако не друго, по-голямата част от звете е много негостоприемно място, много по-смъртоносно, отколкото физиците си представят. Всъщност ихтиотропният принцип, в формата, предложена от Андрей Александър, напълно премахва мистериозното от мистерията на рибиците. Едно поразумно възражение е това, че физиката е загубила силата си да предсказва. Това до голяма степен е вярно, ако онова, което искаме да предскажем, е температурата на планетата ни, количеството слънчева светлина, което получава, точната дължина на годишния цикъл, височината на прилива, количеството сол в океана и други подобни факти. Но да отхвърлим ихтиотропното обяснение на някои от параметрите на средата на базата на това, че ще се загуби предсказуемостта, очевидно е ирационално. Изискването за някаква предсказуемост е емоционален повик, който няма нищо общо с точните факти на една планетарна наука. Оплакването, че рибите с големи мозъци предават традиционното търсене на научно обяснение, изразява психологическо разочарование,
но очевидно няма научна стойност. В някаква точка надеждите на физиците се превръщат в догматична религия. От всички критики на антропния принцип, които съм чувал, само една ми е правила впечатление като сериозно научна. Беше изказана от двама мои близки приятели, Том Банкс и Майк Дайн, които не харесват моите идеи. Ето как звучи тя. Да предположим, че в природата има фино настройване, което няма антропна стойност. Ще ви дам пример, Земята и Луната са привидно за един и същ размер на небето. Всъщност дискът на Луната е толкова близък по размер с диска на Слънцето, че по време на слънчево затъмнение Луната закрива Слънцето почти напълно. Това е щастлив факт за изследователите на Слънцето, той им позволява да правят наблюдения, които иначе не биха могли да направят. Те, например, биха могли да изучават короната на Слънцето по време на затъмнение. Те също така могат да измерват точната стойност, с която слънчевите лъчи се изкривяват от гравитацията на звездата. Но това необикновено точно настройване няма определена стойност за това животът на Земята да бъде възможен. Нещо повече, вероятно е мнозинството обитаеми планети да нямат луни, които да съвпадат толкова точно по размер с Слънцето им на небосвода. Вероятността да изберем планета с подобно фино настройване на Слънце спътник, ако посочим произволно случайна населена планета, е много малка. Така че, освен ако не вярваме в необичайните съвпадения, обяснението за нашия свят трябва да е нещо друго освен произволния избор, обект само на антропното условие. Слънчево затъмнение. Съвпадението Луна-Слънце не е голям проблем. Точността, с която Луната пасва на Слънцето, не е феноменална. Разликата е около 1%. 1% съвпадение се случва през 1% от времето. Не е нищо повече от щастлива случайност. Но ако Слънцето и Луната съвпадаха до една част от трилион трилион трилиона, това изглежда толкова невероятно, че би изисквало обяснение. Би трябвало да има още нещо в допълнение към антропния принцип. То би могло да хвърли сянка на съмнение върху идеята, че необяснимата специалност на Вселената има нещо общо с успеха на живота. Съществува поне една необичайна черта на законите на физиката, която изглежда много фино настроена без никакво очевидно антропно обяснение. Тя има нещо общо с протона, но нека първо да прегледаме свойствата на неговия почти идентичен близнак неутрона. Неутронът е пример за нестабилна частица. Неутроните, необвързани в ядро, изчезват след около 12 минута. Разбира се, неутронът има маса, или енергия, която не може да изчезне просто така. Енергията е качество, което, както казват физиците, е устойчиво. Това означава, че общото и количество никога не се променя. Електрическият заряд е друга устойчива величина. Когато неутронът изчезне, нещо със същата обща енергия и заряд трябва да го замести. Всъщност неутронът се разпада на протон, електрон и антинеутрино. Началната и крайната енергия и електрическият заряд са едни и същи. Защо се разпада неутронът? Ако не го правеше, въпросът щеше да е защо не се разпада? Както Мари Гелман веднъж цитирата. Икс. Уайт. Всичко, което не е забранено, е задължително. Гелман изразява един факт за квантовата механика, квантовите флуктуации и квантовите трептения в края на краищата карат всичко да се случва, освен ако някакъв специален природен закон изрично не го забранява. Какво обаче става с протоните? Могат ли те да се разпаднат и ако да, какво се получава? Една проста възможност е протонът да се разпадне на фотон и позитрон. Фотонът няма заряд и протонът и позитронът имат еднакъв заряд. Трябва да е възможно за протоните да се разпадат на фотони и позитрони. Няма принцип в физиката, който да забранява това. Повечето физици очакват, че ако му дадат достатъчно време, протонът ще се разпадне. Но ако протонът може да се разпада, това означава, че всички атомни ядра също могат. Знаем, че атомните ядра на атоми като водорода са много стабилни. Животът на един протон трябва да е многократно по-дълъг от живота на самата Вселена. Трябва да има причина, поради която протон живее толкова дълго. Може ли тази причина да е антропна? Със сигурност нашето съществуване поставя ограничения върху живота на протона. Очевидно той не може да е твърде кратък. Нека да предположим, че протон живее милиони години. Тогава не бих се тревожил много дали моите протони ще изчезнат по време на живота ми. Но ако Вселената е на около 10 милиарда години, а един протон живее само милион години, цялото количество би трябвало да е изчезнало дълго преди да съм се родил. Следователно от антропна гледна точка животът на протона трябва да е доста по-дълъг от един човешки живот. Протонът трябва да е стар поне 14 милиарда години.
От антропна гледна точка животът на протона трябва да е много по-дълъг от живота на Вселената. За да видим защо, нека предположим, че животът на протона е около 20 милиарда години. Разпадът на една нестабилна частица е непредсказуемо събитие, което може да се случи по всяко време. Когато казваме, че животът на протона е 20 милиарда години, имаме предвид, че средностатистическият протон може да живее толкова дълго. Някои ще се разпаднат за една година, други след 40 милиарда години. В човешкото тяло има около 1028 протона. Ако животът на протона беше 20 милиарда години, около 1018 от тях биха се разпадали всяка година. Това е пренебрежима част от протоните в тялото ни, така че не трябва да се притеснявате, че ще изчезнете. Но всеки протон, който се разпада в тялото ви, изстрелва енергийни частици, фотони и позитрони, и пиони. Тези частици, които се движат през тялото ви, имат същия ефект като радиационно облъчване, увреждат клетките и причиняват рак. Ако 1018 протона се разпадат в тялото ви, това би ви убило. Така че антропното ограничение върху разпадането на протоните може да е посилно, отколкото наивно сте си мислили. Доколкото знаем, живот, по-дълъг с милиони пъти от възрастта на Вселената минус 1016 години е достатъчно дълъг, за да не застрашава живота. Така, въоръжени с антропните основания, можем да отхвърлим всички долини на пейзажа, където животът на средностатистическия протон е по-кратък от това. Само че ние знаем, че протон живее много по-дълго от 1016 години. В контейнер с вода, съдържащ грубо 1033 протона, можем да очакваме да видим един протон да се разпада всяка година, ако продължителността на живота им е 1033 години. Физиците, които се надяват да станат свидетели на разпада на няколко протона, са създали огромни подземни камери, пълни с вода и фотоелектрически детектори. Фините модерни детектори могат да засекат светлината от един единствен разпад, но до тук нямаме нищо. Нито един протон никога не е бил виждан да се разпада. Очевидно животът на протоните е по-дълъг дори от 1033 години, но причината за това е неизвестна. За да се усложни проблемът, не разполагаме и с причина, поради която в пейзажа на струнната теория да няма долини, в които физичните закони са благоприятни за живота, но където протоните живеят само 1016 или 1017 години. Възможно е броят на подобни долини да надхвърля с много онези с много по-дълъг живот на протона. Това е сериозно притеснение, но вероятно не е непреодолима спънка. За жалост нямаме достатъчно информация за пейзажа, за да знаем в какъв процент от обитаемите му долини има протони с такава дължина на живота. Но има и причина за оптимизъм. Стандартният модел без модификации не позволява на протоните изобщо да се разпадат. Това няма нищо общо с ентропния принцип. Просто е математическо свойство на стандартния модел, че протоните не могат да се разпадат. Ако типичната обитаема среда изисква нещо приблизително подобно на стандартния модел, тогава стабилността на протоните може да е само съпътстващо качество. Но ние знаем, че стандартният модел не обхваща всичко. Той не включва гравитацията. Дори ако представляваше достатъчно добро описание на обикновената физика, все пак щеше да се провали. Съществуват много начини, по които да стане това. Има теории, наречени велики обединяващи теории, ВОТ, които въпреки ужасното си име, са доста привлекателни. Най-простото обобщение на стандартния модел във ВОД свежда живота на протона до около 1033 или 1034 години. Има и други разширения на стандартния модел, които не са толкова безопасни. Едно от тях, базирано на суперсиметрията, може да доведе до значително по-кратък живот на протона, освен ако не е подходящо настроена. Нуждаем се от повече информация, преди да стигнем до категорични заключения. За щастие експериментите в физиката на елементарните частици в близко бъдеще може би ще ни донесат доказателства за валидността на стандартния модел, а също и причини за необичайната стабилност на протона. Ослушвайте се през следващите няколко години. Философски възражения. В едно резюме на статия, озаглавена научни алтернативи на антропния принцип, физикът Лиис Молин пише, обяснява се подробно защо антропният принцип не може да произведе никакви фалшифицируеми предсказания и следователно не може да е част от науката. Лява двойна английска кавичка. В уводната част на статията се казва, избрах съзнателно провокативно заглавие, за да предам объркването, което изпитвах много години относно това как някои иначе разумни хора, част от които са уважавани и почитани от мен учени, приемат подход към космологичните проблеми, който лесно може да се окачестви като ненаучен. Говоря, разбира се,
за антропния принцип. Като го наричам ненаучен, имам предвид нещо много специфично, а именно, че той няма едно необходимо свойство, за да бъде сметната за научна хипотеза. И това е фактът, че не може да се фалшифицира. Според философът, Попер една теория е фалшифицируема, ако човек може да извлече от нея недвусмислени предсказания за възможни експерименти и ако се получат противоположни резултати. Поне една от предпоставките на теорията се смята за доказано неприложима към природата. Лява двойна английска кавичка. Ричард Файнман веднъж отбелязва, че философите казват страхотни неща за това, кое е абсолютно необходимо на науката и те са винаги доста наивни и вероятно погрешни. Файнман има предвид и Попър. Повечето физици, като Файнман, обикновено не мислят много за философия, не и ако не се опитват да докажат, че нечия теория е ненаучна. Честно казано, бих предпочел да избягвам философските дискурси, които антропният принцип възбужда. Но непогрешимото отношение към това кое е и кое не е наука е станало толкова воинствено в новинарските репортажи и интернет блоговете, че смятам да се обърна към него. Моето мнение за стойността на ригидните философски правила в науката е същото като това на Файнман. Нека да цитирам част от дебата, който се развихри на интернет сайта Edge.org. Цитатът е от кратко есе, което написах в отговор на статията на Смолин. Неговите аргументи могат също да бъдат открити там. Те са проникновени и интересни. По време на дългия ми опит като учен съм чувал нефалшифицируемостта да се захвърля към толкова много важни идеи, че съм склонен да мисля, че никоя идея не може да има големи заслуги, освен ако не е понесла тази критика. Ще ви дам няколко примера. От психологията, бихте си помислили, че всички са съгласни, че хората имат скрит емоционален живот. Но не и Б. Ф. Скинър. Той е бил гуру на научно движение, наречено бихейвиоризъм, отхвърлящо всичко, което не може да бъде наблюдавано, като ненаучно. Единственият валиден обект на психологията според бихейвиористите е външното поведение. Изявленията за емоциите или за умственото състояние на пациента били пропускани като нефалшифицируеми и ненаучни. Повечето от нас днес биха казали, че това е глупаво и крайно. Днешните психолози са истински заинтересовани от емоциите и тяхната еволюция. От физиката, във първите дни на квърковата теория многобройните и опоненти я отхвърляли като нефалшифицируема. Квърките са винаги обвързани заедно в протони, неутрони и мезони. Те не могат да бъдат разделени и изучени по-отделно. Те са, така да се каже, скрити зад различни вуали. Повечето от физиците, които изразяват тези твърдения, имат собствени планове и квърките просто не пасват с тях. Но до този момент, макар че не е бил засечен и един единствен кварк, никой не поставя сериозно под въпрос свързаността на квърковата теория. Тя е част от фундамента на съвременната физика. Друг пример е инфлационната теория на Алън Гър Голямта. През 1980 изглеждало невъзможно да се погледне към инфлационната епоха и да се види пряко доказателство за този феномен. Друг непроницаем вуал, наречен повърхност на последното разпръсване пречел на всякакво наблюдение на инфлационните процеси. Много от нас се тревожиха, че може и да не съществува начин да се провери инфлацията. Някои обикновено хора с конкурентни идеи твърдяха, че инфлацията е нефалшифицируема и следователно ненаучна. Мога да си представя как привържениците на Ламар са критикували Дарвин. Теорията ти е нефалшифицируема, Чарлз. Не можеш да се върнеш във времето, милиони години назад, за да видиш как е действал естественият подбор. Всичко, което имаш, е косвено доказателство и нефалшифицируема хипотеза. За разлика от това, нашата ламаркианска теория е научна, защото е фалшифицируема. Всичко, което трябва да направим, е да създадем популация, която вдига тежести в залата всеки ден по няколко часа. След няколко поколения, мускулите на техните деца ще са набъбнали по рождение. Ламаркистите са били прави. Теорията им се фалшифицира лесно, твърде лесно. Но това не я прави по-добра от теорията на Дарвин. Има хора, които твърдят, че светът е създаден преди 6000 години заедно с всички геоложки формации, изотропното изобилие и динозавърските кости. Почти всички учени ще размахат пръсти и ще кажат, не е фалшифицируемо. И аз ще се съглася. Но и обратното, че Вселената не е създадена по този начин също не е фалшифицируемо. Всъщност креационистите казват точно това. По ригидния критерий на фалшифицируемостта и двете са еднакво ненаучни. Надявам се, че абсурдността на тази позиция няма да убегне на читателя. Добрата научна методология не е абстрактен набор от правила, продиктувани от философите.
Тя е обусловена и определена от самата наука и учените, които създават тази наука. Това, което може да е представлявало научно доказателство за физиците от 60-те години на XX века, именно засичането на изолирана частица, е неприемливо за съвременните кваркови физици, които не могат да се надяват да отделят и изолират кварк. Нека не поставяме каруцата пред коня. Науката е конят, който дърпа каруцата на философията. Във всеки от случаите, които описах, кварките, инфлацията, дървиновата еволюция, обвинителите са правили грешката да подценяват човешката изобретателност. Бяха необходими само няколко години, за да се провери индиректно кварковата теория, и то с голяма точност. Отне ни 20 години, за да проведем експеримент, който да потвърди инфлацията. И ни отне 100 години, за да проверим решително Дарвин. Според някои това предстои да се изпитва още. Могъщите методи, които биолозите откриха преди век, са били невъобразими по времето на Дарвин и съвременниците му. Ще бъде ли възможно да се проверят вечната инфлация и пейзажът? Определено смятам, че да, макар че е възможно, както в случая с кварките, тестовете да са непреки и да използват повече теория, отколкото би се харесало на някой. Лява двойна английска кавичка. След като написах този материал, измислих няколко допълнителни примера за свръхравностните попаристи. Един очевиден такъв е съметритвната теория от 60-те години на XX век, според която, тъй като елементарните частици са толкова малки, всяка теория, която се опитва да обсъжда вътрешната им структура, е нефалшифицируема и следователно. И отново, днес никой не приема сериозно това. В пример от края на XX век участва един от героите на Айнщайн – Ернст Мах. Мах бил едновременно физик и философ. Той е вдъхновил Витгенщайн и логическите позитивисти. По времето, когато е бил най-активен, хипотезата, че материята се състои от атоми, все още е било недоказано предположение и останала такова до известната статия на Айнщайн върху Брауновото движение от 1905 година. Макар че Болцман бил демонстрирал, че свойствата на газовете могат да се обяснят за атомната хипотеза, Мах настоявал, че не е възможно да се докаже съществуването на атомите. Той допускал, че атомите могат да са полезни мнемонични средства, но яростно оспорвал възможността те да бъдат фалшифицируеми, като така предрешавал научния им статус. Фалшифицируемостта, по мое мнение, отвличаща вниманието, потвърждението е друга работа. Може би точно това е имал предвид Смолин. Запетая под потвърждение имам предвид пряко положително доказателство за хипотеза, а не липса на негативно доказателство. Вярно е, че теорията за вечната инфлация, описана в 9 глава, и съществуването на многобройни джобни вселени не могат да бъдат потвърдени така, както рибите с големи мозъци биха потвърдили своята версия на ихтиотропния принцип. Без нарушаването на някой природен закон, космолозите биха могли да конструират херметизирана подводница, пълна с вода, която да ги заведе на повърхността и да наблюдават съществуването на планети, звезди и галактики. Те дори биха могли да посетят тези астрономични тела и да потвърдят за себе си огромното разнообразие от среди. За жалост има и непреодолими, виж 12-та глава, причини, поради които аналогичната възможност не е достъпна за нас. Ключовата концепция е съществуването на космически хоризонт, който ни разделя от други джобни вселени. В глави 9 и 10 обсъждам хоризонтите и въпроса дали те са наистина крайните бариери за събиране на информация. Но със сигурност критиците са прави, че на практика в обозримото бъдеще ние сме заседнали в нашата джобна вселена без възможност за пряко наблюдение на други такива. Както при кварковата теория, потвърждението няма да е пряко и ще разчита до голяма степен на теорията. Колкото до ригидните философски правила, ще бъде връх на глупостта да се отхвърли възможност само заради някакъв философски декрет за фалшифицируемост. Ами ако това е верният отговор? Мисля, че единственото, което може да се каже, е, че правим всичко по силите си, за да открием обяснение на зависимостите, които виждаме в нашия свят. Времето ще отсее добрите идеи от лошите и те ще станат част от науката. Лошите ще бъдат добавени към купчината баклуци. Както набляга Уейнбърг, нямаме обяснение за космологичната константа, различно от ентропното. Дали то ще се окаже от добрите идеи, или е баклук? Никакви ригидни философски правила или дори научни правила не биха ни помогнали особено. Точно както генералите винаги водят последната си война, философите винаги анализират последната научна революция. Преди да завърша тази глава, искам да обсъдя още едно любимо възражение срещу антропния принцип. Аргументът, че антропният принцип не е грешен, а е просто глупава тавтология. Разбира се,
че светът трябва да е такъв, че да поддържа живота. Животът е наблюдаем факт. И, разбира се, е вярно, че ако нямаше живот, нямаше да има кой да наблюдава Вселената и да задава въпросите, които ние задаваме. И какво от това? Принципът не казва нищо отвъд факта, че животът е възникнал. Лява двойна английска кавичка. Това е вид съзнателно пропускане на същността. Както обикновено открих, че е полезно да се облегна на аналогия. Нарекох го церебротропния принцип. Церебротропният принцип възнамерява да отговори на въпроса как е станало така, че сме развили толкова големи мозъци. Точка. Ето какво постановява той. Законите на биологията изискват съществуването на създания с необикновен и необичайен мозък, голям около 1400 кубически сантиметра, защото без такъв мозък няма да има кой дори да попита какви са законите на биологията. Лява двойна английска кавичка. Това е изключително глупаво, макар и вярно. Но церебротропният принцип е наистина съкращение на много по-интересна история. Всъщност има две възможни истории. Първата е креационистката. Бог е създал човека с някаква цел, която изисква да е способен да възприема и почита Бог. Да забравим това. Целият смисъл на науката е да избягва подобни истории. Другата е далеч по-сложна и смятам, че е интересна. Тя включва няколко неща. Първо, тя казва, че законите на физиката и химията допускат възможността да съществуват компютърподобни системи от неврони, които могат да изявяват разума. С други думи, пейзажът на биологичния дизайн включва малък брой много специални дизайни, които притежават разум. Това не е тривиално. Но историята изисква нещо повече механизъм, който да превърне тези макети в действително работещи модели. Ето къде идва Дарвин. Случайните грешки в копирането заедно с природната селекция имат склонност да създават дърво или храст на живота, чието клони попълват всяка ниша, включително ниша за създанията, които оцеляват благодарение на умствените си възможности. След като това бъде разбрано, въпросът защо съм се събудил тази сутрин с голям мозък, получава своя точен отговор от церебротропния принцип. Само един голям мозък може да зададе такъв въпрос. Антропният принцип също може да е глупав. Законите на физиката трябва да са такива, че да позволяват живота, тъй като ако не бяха, нямаше да има кой да пита за законите на физиката. Критиците му са доста прави само по себе си, това е глупаво. То просто посочва очевидното, ние сме тук, така че природните закони трябва да позволяват съществуването ни, без да ни осигурява някакъв механизъм да разберем как нашето съществуване влияе върху избора на закони. Но ако го приемем като стенографски израз на съществуването на един фантастично богат пейзаж и механизъм за населването му, глава 11, с джобни вселени, той не е толкова тривиален. В следващите няколко глави ще разгледаме доказателства, че нашите най-добри математически теории ни даряват с такъв пейзаж. Глава 7. Свят, захранван от ластик. Големият брой щастливи съвпадения, които описах до тук, включително невероятно финото настройване на космологичната константа, ни водят уверено към предположението, че би трябвало поне да запазим отворена възможността за антропен аргумент. Но тези инциденти сами по себе си не биха ме убедили да заема категорична позиция по въпроса. Успехът на инфлацията предполага необятна вселена, и откритието на частица вакуумна енергия направиха антропния принцип привлекателен, но за собствения ми ум камъчето, което обърна колата, беше осъзнаването, че струнната теория се движи в нещо като погрешна посока. Вместо да се занули в една единствена система на физични закони, тя пораждаше нескончаема колекция от машини на Руби Голдбърг. Чувствах, че стремежът към един единствен уникален струнен свят е мираж и че търсенето на теоретиците е обречено, но също така усещах една необикновена възможност в приближаващата катастрофа. Струнната теория можеше да се окаже онази техническа рамка, в която антропното мислене да има смисъл. Единственият проблем е, че макар струнната теория да предлага много възможности, те не са достатъчни. Продължавах да питам приятелите си, сигурни ли сте, че броят на пространствата на Калабиел е само няколко милиона. Точка. Преведено на нормален език, това, което всъщност ги питах, беше дали са сигурни, че броят на вакуумите в струнната теория, с други думи долините в пейзажа, се измерват в милиони. Няколко милиона възможности, когато се опитвате да обясните отмяната на 120 десетични позиции, не помагат особено. Но всичко това се промени през 2000 година. Рафаел Бусо, млад доцент в Станфорд, заедно със своя стар приятел Джо Полчински от Университета на Калифорния в Санта Барбара, написаха статия, която обясняваше, че броят на възможните вакууми може да е толкова голям,
че лесно би могла да се преодолее невероятността на тази фина настройка. Скоро след това моите станфордски колеги Шамит Качеро, Рената Калуш, Андре Линда и индийският физик Сандип Триведи потвърдиха заключението. Това ми беше достатъчно. Аз стигнах до извода, че единственото рационално обяснение на фината настройка на природата трябва да включва и струнната теория, и някаква форма на антропно обяснение. Написах статия, озаглавена «Антропният пейзаж на струнната теория», която разбуни духовете и те още не са се успокоили. Това е първата от три глави, 7, 8 и 10, посветени на обяснението на струнната теория. Адроните. Три кварка за Мастър Марк, казва Джеймс Джойс. Три кварка за протона, три кварка за неутрона и двойка кварк антикварк за мезона, казва Мари Гелман. Мари, който има фетиш към думите, е измислил голяма част от речника на физиката на високите енергии, кварк, странност, квантова хромодинамика, осмократния път и много други. Не съм сигурен дали любопитната дума адрон е една от неговите думи, или не. Първоначално адроните са определени, до някъде неточно, като частици, които споделят определени свойства с нуклеоните, протони и неутрони. Днес имаме много простичка и ясна дефиниция, адроните са частиците, които се състоят от кварки, антикварки и глуони. С други думи, те са частиците, описани от квантовата хромодинамика, първа глава. Какво означава думата адрон? Представката адре гръцка и означава силен. Не че самите частици са силни, много полезно е да разбиеш протон, отколкото електрон, а силите между тях. Едно от ранните постижения на физиката на елементарните частици е разбирането, че съществуват четири типа сили между елементарните частици. Това, което ги различава, е тяхната сила, колко силно дърпат или бутат. Най-слаби от всички са гравитационните взаимодействия между частиците, после идват тази. Нар. Слаби взаимодействия, малко посилни са познатите електромагнитни сили и най-могъщи от всички са ядрените или силните взаимодействия. Може да ви се стори странно, че най-познатата сила от всички гравитацията е най-слабата. Но помислете за момент. Изисква се цялата маса на Земята, за да ни задържа на повърхността й. Силата между един среднотежък човек, стоящ на земната повърхност, и самата Земя е само 150 паунда. Разделете тази сила на броя на атомите в човешкото тяло и ще ви стане ясно, че силата върху всеки атом е миниатюрна. Но ако електрическите сили са толкова посилни от гравитационните, защо не ни изхвърлят или не ни смачкват на повърхността? Гравитационната сила между всеки два обекта е винаги привличане, да пренебрегнем ефектите на космологичната константа. Всеки електрон и всяко ядро в нашите тела гравитационно привличат всеки електрон и всяко ядро на Земята. Това прави доста привличане, макар че индивидуалните сили между микроскопичните частици са напълно пренебрежими. За разлика от тях, електрическите сили не са нито привличащи, нито отблъскващи. Противоположните заряди електрон и протон, например, се привличат. Два еднакви заряда, двойка електрони или двойка протони, се отблъскват. И в нашите собствени тела, и в материята на Земята и двата вида заряди, положителни ядра и отрицателни електрони, съществуват в равни количества. Електрическите сили на привличане и отблъскване се неутрализират. Но да предположим, че можехме временно да премахнем всички електрони и от себе си, и от Земята. Останалите положителни заряди щяха да се отблъснат с обща сила, която би била несравнимо посилна от всяка гравитационна сила. Колко пъти посилна? Грубо изчислено, 1:40 нули, след него 1040. Ще бъдете изхвърлени от Земята с сила, която ще ви накара да развиете скоростта на светлината за нула време. Всъщност не това ще се случи. Положителните заряди в телата ни биха се отблъсквали толкова силно, че незабавно щяхте да се разпаднете. Същото щеше да сполети и Земята. Електрическите сили не са нито най-силните, нито най-слабите от негравитационните сили. Повечето от обичайните частици си взаимодействат с тази. Нар. Слаби взаимодействия. Неутриното е добър пример, защото разполага само с слаби сили, без гравитацията. Слабите сили не са всъщност толкова слаби, но са много късообхватни. Две неутрини трябва да са невероятно близо, на около 1000 от протонния диаметър, за да си окажат влияние. Ако са на това разстояние, силата е същата, както електрическата между електроните, но при обикновени условия слабите сили са само мъничка част от електрическата сила. Тези сили са толкова слаби, че неутриното, произведено в Слънцето, лесно може да премине през цялата Земя, без изобщо да бъде отклонено. Всъщност то може да премине през светлинни години от улово.
И накрая стигаме до най-силните от всички сили, тези, които държат атомните ядра заедно. Ядрото е съставено от електрически неутрални неутрони и от положително заредени протони. В него няма отрицателни заряди. Защо тогава не се разпада? Защото отделните протони и неутрони се привличат с неелектрическа сила, около 50 пъти посилна от електрическото отблъскване. Квърките, които съставят един единствен протон, разполагат с още помогащи сили, които ги задържат заедно. Как става така, че нашите протони и неутрони не са привлечени към протоните и неутроните на Земята от такива могъщи сили? Отговорът е, че макар ядрените сили да са могъщи, те са много късообхватни. Те са достатъчно силни, за да превъзмогнат електрическото отблъскване на протоните, но само когато частиците са близо една до друга. След като частиците се разделят на повече от няколко протони диаметъра, силата става пренебрежима. Основни за силните взаимодействия са могъщите сили между квърките, елементарните частици, които съставят адроните. Често изпитвам дискомфорт, когато обяснявам физиката на елементарните частици на лаици. Всичко изглежда толкова относително нелепата колекция от фундаментални частици, липсата на модел за техните маси и особено за четирите сили, толкова различни една от друга, без никакъв очевиден смисъл или причина. Елегантна ли е Вселената, както твърди Брайан Грин? Не, доколкото мога да кажа, не и обичайните закони за елементарните частици. Но в контекста на мегавселената на диво разнообразие съществува модел. Всички сили и повечето елементарни частици са абсолютно необходими. Променете малко коя да е от тях, и животът, какъвто го познаваме, ще стане невъзможен. Произход на астронната теория. Една странна идеология се промъква в теоретичната физика на високите енергии през 60-те години на XX век. Тя напомня почти точно една мания, обзела психологията. Б. Ф. Скинър, гуруто на бихейвиоризма, настоява, че само външното поведение на хората предлага достоен материал за изучаване. Според Скинър, психолозите нямат работа да изследват вътрешните душевни състояния на своите пациенти. Той стига до там, че заявява, че подобно нещо не съществува. Работата на психологията е да наблюдава, измерва и записва външното поведение на хората, а не да любопитства за техните чувства, мисли и емоции. За бихейвиористите един човек е черна кутия, която превръща сензорните данни в поведенчески реакции. Макар че фройдистите вероятно отиват твърде далеч в обратната посока, бихейвиористите довеждат своята идеология до крайност. Бихейвиоризмът в физиката се нарича съметритвна. В началото на 60-те, когато бях студент, някои много влиятелни теоретични физици от Бъркли решиха, че физиците нямат работа да се опитват да обясняват вътрешните особености на адроните. Вместо това те трябва да мислят за физичните закони като за черна кутия, наречена разсейваща матрица или са. Като бихейвиористите, са матрицата препоръчва на желаещите теоретични физици да останат близо до експерименталната информация и да не се отдават на спекулации за ненаблюдаемите събития, които се случват, в както се смята абсурдно малките пространствени характеристики на частици като входът на черната кутия е един определен комплект частици, които се движат едни към други, на път да се сблъскат. Те могат да са протони, неутрони, мезони и дори ядра на атоми. Всяка частица има определена инерция, както и цял набор други свойства, като спин, електрически заряд и тази. На вътре в метафоричната черна кутия те изчезват. И това, което излиза от нея, също е група частици и резултатите от сблъсъците, които отново имат определени свойства. Догмата от Бъркли забраняваше да се наднича в кутията, за да се разкрият механизмите на тези процеси. Първичните и крайните частици бяха всичко. Това е много близо до онова, което експерименталните физици правят в ускорителите, за да създадат входящи частици и детектори, които да засекат онова, което се получава след сблъсъците. Са матрицата е най-общо казано таблица на квантово-механичните. Вкарвате данни на входа и са матрицата ви казва вероятността за определен. Таблицата на вероятностите зависи от посоката и енергията и на влизащите, и на излизащите частици, и според преобладаващата идеология в средата на 60-те години. Теорията на елементарните частици би трябвало да се ограничи до изучаването на начина, по който са матрицата зависи от тези. Всичко друго беше забранено. Идеолозите решиха, че знаят какво представлява добрата наука и станаха пазачи на научната чистота. Съметритвната теория беше здравословно, напомняна, че физиката е емпиричен, обект, но също като бихейвиоризма съметритвната философия отиде.
За мен те превърнаха цялото чудо на света в сива стерилност. Аз бях бунтар, но бунтар без теория. През 1968 година Габриеле Венециано беше млад италиански физик, който живееше и работеше в Института Вейцман в Израел. Той не беше особен привърженик на съматритвената теория, но математическото предизвикателство да изчисли съматрица. Имаше определени технически изисквания, които съматрицата се предполагаше да удовлетвори, но никой по онова време не можеше да посочи конкретен математически израз, който да удовлетворява тези. Венециано се опита да открие такъв. Атаката беше брилянтна. Резултатът, известен днес като амплит уда на Венециано, беше изключително изящен. Но това не беше картина на онова, от което са съставени частиците, или на това как процесите на сблъскване могат да се визуализират. Амплит удата на Венециано беше елегантен математически израз, елегантен математически списък на вероятностите. Откритието на струнната теория, което в известен смисъл продължава и днес, беше пълна зубрати, щастливи отклонения и чудати случайности. Собственото ми участие в него започна някъде през 1968 или началото на 1969 година. Бях започнал да се уморявам от проблемите на елементарните частици, особено от тези на адроните, които, изглежда, имаха да предложат малко откъм нови основни принципи. Намерих подхода на съматрицата за отекчаващ и започвах да мисля за връзка между квантовата механика и обединяването на общата теория на относителността с принципите на квантовата механика изглеждаше далеч по-вълнуващо, дори когато цялата експериментална информация беше за адроните. Но точно по това време един приятел от Израел ме посети в Ню Йорк. Хектор Рубинштайн беше изключително развълнуван от работата на Венециано. Първоначално не бях много заинтересован. Адроните бяха точно това, което исках да забравя. Главно от любезност реших да изслушам Хектор. Хектор толкова се развълнува, докато ми разясняваше идеята на италианеца, че наистина не можех да проследя добре подробностите. Доколкото разбирах, Венециано беше измислил формула за описване на това какво се случва, когато два дрона се сблъскат. Накрая той написа формулата на черната дъска в кабинета ми. Това незабавно дръпна някаква струна. Беше невероятно проста и имаше някои неща, които ми изглеждаха познати. Попитах Хектор, изразява ли тази формула някакъв вид проста квантово-механична система. Изглежда се каш има нещо общо с хармоничните осцилатори. Хектор не знаеше за физическа картина, която да придружава формулата, така че си записах това, за да не го забравя. Радър, 1 О, Ю, А равно ГР голям, Г, 2 Х из Х, Т. Бях достатъчно заинтригуван, за да отложа мисленето върху квантовата гравитация и да дам на адроните още един шанс. Както се оказа, не се върнах към сериозното мислене върху гравитацията повече от десетилетие. Обмислях формулата няколко месеца, преди да започна да виждам какво наистина представлява. Терминът хармоничен осцилатор на езика на физиците обозначава всичко, което може да вибрира или да се люлее с периодично, повторяемо, движение. Дете на люлка и тежест, която виси на края на пружина, са вид хармонични осцилатори. Вибрациите на струна на цигулка или дори на въздуха, когато през него преминава звукова вълна, са също добър пример. Ако вибриращата система е достатъчно малка, вибрациите на атомите в молекула, например, тогава квантовата механика става важна и към осцилатора може да се добави енергия само на дискретни стъпки. Бях споменал хармоничния осцилатор на Хектор, защото определени черти от формулата на Венециано ми напомниха за математическите свойства на квантово-механичния хармоничен осцилатор. Представих си ядрон като две тежести, свързани с струна, които вибрират с периодични осцилации и тежестите първо се доближават и после се отдалечават една от друга. Очевидно си играех с забранения плод, като се опитвах да си представя вътрешните механизми на елементарните частици, и го знаех. Бях дразнещо близо до отговора, но не съвсем, което ме владеваше. Опитвах всички видове квантово-механични осцилаторни системи, като пробвах да ги напасна към формулата на Венециано. Бях в състояние да създам формули, които наподобяваха неговата, от проста тежест и струна, но те не бяха съвсем точни. През този период прекарвах дълги часове сам и работех на тавана на къщата си. Рядко излизах и когато го правех, бях раздразнителен. Крещях на жена си и пренебрегвах децата. Не можех да си извадя формулата от ума достатъчно дълго дори за да вечерям. И тогава, без никаква причина, една вечер на тавана неочаквано изпитах момент на прозрение. Еврика. Не знаех какво провокира мисълта. В
един миг гледах пружината, а в следващия можех да си представя еластична нишка, протегната между два кварка и вибрираща в много различни модели на осцилация. Моментално разбрах, че номерът ще стане, като се замести математическата пружина с реален материал на трептяща струна. Всъщност думата струна не беше това, което проблесна в ума ми. Ластик, това си помислих, един ластик с два края. На всеки край си представих по един кварк или по-точно кварк в единия и антикварк в другия. Бързо направих няколко изчисления, за да проверя идеята, но вече знаех, че работи. Простотата й беше зашеметяваща. Саме тритвната формула на Венециано точно описваше два сблъскващи се. Не знаех защо не се бях сетил за това порано. Нищо не може да се сравни с въдбодата от новото откритие. Не се случва често, дори на най-великите физици. Казваш си, ето ме, единственият човек на планетата, който знае това. Скоро и останалият свят ще го разбере, но в този миг аз съм единственият. Бях млад и неизвестен, но с мечти за слава. Само че не бях единственият. Точно по същото време един физик от Чикаго правеше същите сметки. Юичиро Намбо беше доста повъзрастен от мен и отдавна беше сред най-изтъкнатите физици в света. Роден в Япония, той бе дошъл в университета на Чикаго като млад физик по време на Втората световна война. Намбо беше звезда с репутацията, че вижда нещата дълго преди всеки друг. По-късно открих, че още един физик в Дания е изказал доста сходни идеи. Няма да отричам, че бях разочарован, когато открих, че не съм единственият, измислил теорията на ластика, но да съм в една група с великия Намбо беше по-своему удовлетворяващо. Съвременната струнна теория се отнася за неуловимото обединение на квантовата механика и гравитацията, върху което физиците блъскат колективната си глава през по-голямата част на XX век. Това означава, че тя е теория за това какъв е светът на невероятно малките мащаби на планковата дължина 10-33 см. Както вече обясних, всичко започва много по-скромно, като теория за адроните. В следващите глави ще видим как се развива в много посложна фундаментална теория, но нека за сега следваме ранните й проявления. Адроните са малки обекти, обикновено около 100 000 пъти по-малки от атома. Това прави диаметъра им 10-13 см. Изисква се огромна сила, за да се обвържат квърките на толкова малко разстояние един от друг. Адронните струни, ластиците от моето видение, макар и микроскопично малки, са феноменално силни. Ако можете да намерите начин да закачите единия край на мезон, вид адрон, към кола, а другия към кран, лесно ще повдигнете колата. Адронните струни не са толкова малки от гледна точка на съвременните експерименти. Съвременните ускорители са изпитателни полета в стотици до хиляди пъти по малки мащаби. Само за сравнение нека продължа за историята и да ви кажа какво е силата на една струна със съвременни термини. За да държи частиците заедно на планково разстояние, една струна трябва да е около 1040 пъти по-силна от адронните струни, една от тях може да поддържа тегло, равно на цялата маса на нашата галактика. Всички адрони спадат към едно от три семейства бариони, мезони и глуонни топки. Нуклеоните, обикновените протони и неутрони от ядрената физика, са най-познатите адрони. Те принадлежат към първото семейство, наречено бариони. Всички бариони са съставени от три кварка. Кварките са свързани един с друг чрез три струни последния начин, трите струни са свързани в центъра, а трите кварка се намират във всеки от краищата. Единственото, което не е наред в тази картинка е, че адронните струни са еластични, точно както идеално въже за бънджи. Обикновеният протон и неутрон са най-ниската енергийна конфигурация в този комплекс, а кварките в покой се намират в краищата на много къси и неразпънати струни. Кварките в края на струните могат да се задвижат по различни начини. Целият комплекс може да се завърти около оста си, а центробежната сила да разпъне струните и да изтласка кварките от центъра. Въртеливото движение изисква енергия, спомнете си МК2 и това прави въртящите се адрони по-тежки. На научен жаргон частицата с допълнителна енергия се нарича възбудена. Кварките могат да се възбудят и без да се въртят. Един от начините за това е чрез осцилации, като се движат към и извън центъра, навътре и навън, навътре и навън. В допълнение към това самите струни могат да изпълняват вибриращи модели почти сякаш са били ударени с китарно перце. Всички тези движения или поне непреките доказателства за тях се виждат при реални експерименти с нуклеони. Барионите наистина се държат по този начин. Квантовата механика постановява, че енергията, масата, на всяка вибрираща система може да се добави само чрез неделими дискретни стъпки.
В най-ранните дни на експерименталната адронна физика учените не разбираха, че отличимите квантови състояния на вибриращата система са в действителност един и същ обект. Те дали на всяко енергийно ниво различно има и ги сметнали за различни частици. Протонът и неутронът били барионите с най-малко енергия. Потежките имали странни имена, които не означават абсолютно нищо за физиците днес. Тези частици са просто въртящи се или вибриращи възбудени протони и неутрони. Когато това било осъзнато, разбира се, то внесло доста ред и единство в онова, което до тогава било много объркана менажерия от частици. След това идват мезоните, частиците, които изучавах на моя таван през 1969 година. Те са по-прости от барионите. Всеки мезон е съставен от една единствена струна с кварк в единия край и антикварк в другия. Мезоните, като барионите, могат да се въртят и да вибрират на дискретни квантови стъпки. Изчислението, което направих на тавана, представише един фундаментален процес на взаимодействие между две мезонни струни. Когато два мезона се сблъскат, те могат да направят няколко неща. Тъй като квантовата механика е теория на вероятностите, е невъзможно да се предскаже със сигурност как ще се развие историята на сблъсъка. Едната възможност, всъщност най-вероятната, е, че двата мезона ще преминат един покрай друг, дори ако това означава струните да преминат една през друга. Но има и друга, по-интересна възможност, те могат да се слеят, да се обединят, за да формират една единствена по дълга струна. Представете си всяка струна като група танцьори, които се държат за ръце, за да формират линия. Танцьорът във всеки от краищата има по една свободна ръка, кварк или антикварк, а всички други сега са заети ръце. Представете си двете редици, които се приближават една към друга. Единственият начин, по който им е позволено да си взаимодействат, е чрез танцьора в краищата, който може да се захване със свободната си ръка за последния танцьор от другата група. След като се обединят, те формират една обща верига. В тази конфигурация те се люлеят едни около други в сложен танц, докато някъде по веригата някой танцьор не пусне ръката на съседа си. Така веригата се разпада на две отделни вериги и те се разделят, като поемат в нови посоки. Поточно, но не толкова колоритно, кваркът от единия край на струната се приближава до антикварк от друга струна. Те се сблъскват и се анихилират, както става винаги, когато частица се срещне с античастица. Това, което остава, е една единствена по дълга струна с един единствен кварк и един антикварк. Получената струна обикновено остава във възбудено състояние, върти се и вибрира. Но след известно време, като веригата от танцьори, струната може да се разкъса на две, като използва процес, обратен на този, който я е формирал. В крайна сметка имаме операция, при която чифт струни се събират, формират обща струна и после се разцепват отново на две струни. Проблемът, който аз разреших на тавана си, беше следният: да предположим, че два мезона, струни, първоначално са се движили с определена енергия в различни посоки преди сблъсъка си. Каква е квантово-механичната вероятност, след като те се сблъскат, получената двойка струни да се движи заедно в някаква определена нова посока? Звучи като ужасно сложен проблем и е нещо като математическо чудо, че изобщо може да бъде решен. Математическият проблем за описването на идеализирана еластична струна вече е бил решен в началото на Зикс век. Една вибрираща струна може да се разгледа като сбор от хармонични осцилатори, по един за всеки отделен тип осцилационно движение. Хармоничният осцилатор е една от малкото физични системи, която може да бъде изцяло анализирана с много проста гимназиална математика. Добавянето на квантовата механика, за да стане струната квантов обект, също е просто. Всичко, което беше необходимо, бе да се запомни, че енергийните нива на всяка осцилаторна система идват на дискретни единици енергия, виж първа глава. Това просто наблюдение беше достатъчно, за да се разберат свойствата на единичната вибрираща струна, но описанието на две взаимодействащи си струни беше много посложно. Затова трябваше да разработя свои собствени правила. Това, което го направи възможно, беше, че сложността продължава само за един безкрайно кратък миг, когато краищата се докосват и сливат. След като това се случи, двете струни стават една струна и простата математика отново влиза в сила. Малко по-късно единичната струна се разделя, но отново сложното събитие заема миниатюрна част от секундата. Следователно бях в състояние да следвам с огромна точност двете струни, докато се сливат и разделят. Резултатът от математическото изчисление можеше да се сравни с формулата на Венециано и за мое задоволство те съвпадаха точно. Барионите са три струни,
Съединени в центъра, мезоните са една струна с два края, но какво са глуонните топки? Да започнем за една верига танцьори. Докато танцьорите изпълняват сложни стъпки, от време на време двамата крайни танцьори могат да се приближат един към друг. Без да разбират, че са част от една и съща верига, те сплитат ръце. Резултатът е затворен кръг танцьори без свободен край. Същото може да се случи и за един вибриращ мезон. В хода на движението си, докато вибрира и се върти, двата му края се приближават. Кваркът в единия край вижда антикварка в другия, но не го е грижа, че е свързан към същата струна. Той го сграбчва по погрешка, също като змия, която напада опашката си. Резултатът е глуонна топка, затворена струна без краища и без кварки. Знаело се е за съществуването на много мезони и бариони още преди оформянето на струнната теория, но глуонните топки са именно нейно предсказание. Днес, ако погледнете списъка с познати частици, глуонните топки и тяхната маса са включени в него заедно с барионите и мезоните. Мезон се превръща в глуонна топка. Мезоните, барионите и глуонните топки са сложни обекти, които могат да вибрират и осцилират по всички видове модели. Например, струната, свързваща краищата на мезон, може да вибрира като течаща вода или дори като струна на цигулка, може дори да се върти около оста си, а центробежната сила да я разтяга навън и да оформи завихрен адрон. Тези възбудени състояния на адроните са също добре познати обекти. Някои от тях са открити експериментално в началото на 60-те години на XX век. Връзката между струнната теория на адроните и физичните закони, и по-конкретно техният израз чрез Фейнмановите диаграми, съвсем не е очевидна. Един от начините да я възприемете е като приемете струнната теория за обобщение на Фейнмановите диаграми, в което една струна замества всяка точкова частица. Фейнмановите диаграми са съставени от основни единици, които обсъдихме в глава 1 – пропагатори и върхове. Пропагаторите и върховете имат огромен смисъл за безкрайно малките точкови частици на квантовото поле. Самият връх, например, е точката, в която се срещат траекториите на частиците. Ако самите частици не бяха точки, изобщо нямаше да е ясно какво се има предвид под точката, в която се срещат. Ето как идеите за пропагаторите и върховете придобиват смисъл и в контекста на струните. Ако започнем една точкова частица и си я представим как се движи през пространство времето, тя ще очертае крива. Във всяка отсечка от нея има точка, но с течение на времето, точките очертават крива. Великият Минковски нарича подобна пътека през пространство времето мирова линия и този термин остава. Точкова. Частица. Мирова линия. Сега нека се опитаме да си представим историята на една струна. Да разгледаме случая с затворена струна без краища. На всеки етап от времето струната е просто затворена крива в пространството, примка. Представете си стробоскоп, който я осветява. В първия миг виждаме примка. В следващия виждаме същата примка, но сега тя може да се е преместила лекичко в пространството. Този модел се повтаря, така че с течение на времето виждаме серия от примки в пространство-времето, като всяка следваща е струпана над предходната. Времето наистина се развива последователно, не на внезапни проблясъци като стробоскопски осветена дискотека. За да представим историята на тази струна, трябва да попълним празнините между проблесванията. Резултатът е тръба през пространството, двуизмерен цилиндър. Размерът на примката на струната може да се променя в отделните моменти. Струните все пак са като еластични гумени ленти и могат да се разтягат. Те дори могат да се усукват като осмици или в посложни форми. В този случай стегнатият цилиндър ще бъде деформиран, но все още разпознаваем. Повърхностите, разтеглени по този начин, могат да се нарекат мирови тръби, по аналогия с мирова лента на точковите частици. Както често се случва, първоначално не използвах този термин, за да ги описвам. Вместо това използвах термина миров лист и той отново се задържа. Но както и да ги наричате, цилиндричният миров лист на една струна замества пропагатора на точковата частица. Един мезон с кваркове по краищата може също да бъде описан като миров лист, не цилиндър, а панделка с два края. И отново да приложим стробоскопското осветление. Този път виждаме поредица от отворени струни, всяка с кварк и антикварк в краищата си. Изпълването на пространството между тях ни дава подобния на панделка миров лист. Но една интересна теория, която може да опише цялата сложност на взаимодействието на сблъскващите се частици, се нуждае не само от пропагатори. Тя има нужда и от върхови диаграми, разклонения в пътя, които позволяват на частиците да бъдат излъчвани и поглъщани. Струнната теория не е изключение.
За една отворена струна върхът е заместен от разделящия процес, в който струната се разцепва на две, а в новооформените и краища се намества нова двойка кварк-антикварк. Затворените струни могат също да се разделят с вид вертикална диаграма, в която единичната тръба се разделя, да я наречем гръцки. Ако следвате движението от дъното към върха, от минало към бъдеще, ще видите една единствена затворена струна да се разделя и да се превръща в две отделни струни, които поемат в различни посоки. Можете също да обърнете диаграмата и да наблюдавате как двете струни се събират и сливат, за да оформят една обща струна. Идеята е, че вертикалните мрежи, изградени от струни пропагатори и гръцки връзки, заместват обичайните фейнманови. Много рано е станало ясно, че разделянето на една диаграма на цилиндрични пропагатори и гръцки връзки е изкуствено и че теорията в действителност е за мирови листове с всякаква форма и диаграмите имат входове, които представят влизащите и излизащите струноподобни глуонни топки, но иначе могат да са най-разнообразни. Този начин на мислене за адроните е труден за свързване с стандартния модел. Една теория, базирана върху конвенционалните фейнманови диаграми, е точковите частици. Съвременният стандартен модел включва това, което на пръв поглед изглежда като напълно различна теория за адроните. Теорията, позната като квантова хромодинамика, КХД. Според КХД адроните са съставени от кварки и антикварки. До тук тя се съгласува с струнната теория, която Намбо и аз открихме. Но обвързващата сила лепилото, която задържа кварките заедно, привидно няма нищо общо с струните. По същия начин, както електронът може да излъчи фотон, кварките могат да излъчват и поглъщат глуони. Тези глуони, разменени между кварките, обясняват силите, които обвързват кварките в адроните. Глуоните имат една черта, която ги прави посложни от фотоните. Заредените частици могат да излъчват и да поглъщат фотони, но самите фотони нямат способността да излъчват фотони. Друг начин да кажа същото е, че няма връх, в който един фотон да се разцепи на два фотона. Самите глуони обаче имат тази способност. Съществува връх на диаграма, в която три глуона се събират в един връх. В крайна сметка това прави глуоните и кварките много по-лепкави от електроните и позитроните. Звучи така, сякаш има две различни теории за адроните, КХД и струнната теория. Но още в началото на съществуването на струнната теория е станало ясно, че тези два вида теории в действителност са двете лица на една и съща теория. Ключовото прозрение предшествало откритието на КХД с няколко години. Мостът между обикновените фейнманови диаграми и струнната теория ми стана ясен, когато през 1970 година получих писмо от един блестящ млад датски физик, на име Холгер Бехнилсен. Той беше много въодушевен от моята статия за ластика и искаше да сподели някои от своите идеи с мен. В писмото си ми обясняваше, че той също е мислил за нещо много подобно на еластичната струна, но от различен ъгъл. Идеята да се комбинира струнната теория с фейнмановите партонни идеи беше нещо, за което мислех от известно време. Нилсен беше огледал задълбочено въпроса и имаше изключително интересно схващане. Той предположи, че гладкият, последователен мирови лист е всъщност мрежа или плетеница от близко разположени линии и върхове. С други думи, това са много сложни, но иначе познати фейнманови диаграми, съставени от огромно количество пропагатори и върхове. Тази бъркотия става все по-фина и по-фина, с добавянето на още и още пропагатори и върхове. И става все по-подобна и по-подобна на гладък лист. Струнната теория за адроните може да се изобрази по този начин. Мировите листове, тръбите и гръцки и връзките са в действителност много сложни фейнманови диаграми, включващи кварки и много голям брой. Когато погледнете мировия лист от разстояние, той изглежда гладък. Но под микроскоп изглежда като мрежеста фейнманова диаграма. Линиите в мрежата представляват пропагаторите на точковите частици, фейнмановите партони или кварките и глуоните на Гелман. Но тъканта, създадена от тези микроскопични мирови линии, формира гладък, почти непрекъснат мирови лист. Както казах порано, можете да представите струна като сбор от партони, свързани заедно като перилена огърлица. Партонната теория на Файнман, кварковата теория на Гелман и теорията за ластика са различни фасетки на КХД. Струнният модел на адроните не постигна мигновен успех. Много теоретични физици, които работеха по въпросите на адронната физика през 60-те години, имаха отрицателно отношение към всяка теория, която се опитваше да визуализира феномена. Ревностните поддръжници на съметритвната теория настояваха, че сблъсъците са непознаваема черна кутия и изкривено,
гледаще защита Ванус почти месианска. Те имаха само една заповед – да не напускаш черупката на масата. Тоест, не поглеждай вътре в сблъсъка, за да откриеш механизмите, които протичат. Не се опитвай да разбереш структурата на частици като протона. Враждебността към идеята, която представише формулата на Венециано, упорстваше известно време, докато един ден Мари Гелман не я утвърди – идеята на Венециано. Мари беше царят на физиците, когато го срещнаха за първи път в Корал Гейбълс, Флорида, през 1970 година. По това време пикът на сезона на конференциите по теоретична физика беше конференцията в Корал Гейбълс, а върхът на тази конференция беше лекцията на Мари. За мен това беше първата голяма конференция, на която изобщо бях канен, не като лектор, разбира се, а като част от публиката. Мари изнесе своя доклад по тема, наречена спонтанно нарушена симетрия на разширяването, един от по-неуспешните му трудове. Едва си спомням лекцията, но помня много добре какво се случи след това. Мари и аз заседнахме заедно в асенсьора. По това време бях абсолютно неизвестен физик, а цялата физическа общност благоговееше пред него. Не е нужно да казвам, че да заседна и него надминаваше всичките ми очаквания. За да започне разговор, Мари ме попита с какво се занимавам. Малко обиден, аз отвърнах, работя върху теория за адроните, която ги представя като вид еластична струна, като гумена лента. В незабравимо ужасния момент, който последва, той избухна в смях. Не беше просто подсмихване, а гръмогласен кикот. Почувствах се като червей. После вратата на асенсьора се отвори и аз се изнизах навън с пламнали уши. Не видях Мари през следващите 2 години. Следващата ни среща беше на друга конференция, която се провеждаше в Фермилъб, голям ускорител на частици в Илинойс. Конференцията в Фермилъб беше наистина голяма работа, имаше около 1000 участници, включително най-влиятелните теоретични и експериментални физици в сферата на високите енергии. Аз отново бях само зрител. В самото начало на конференцията, още преди първата лекция, стоях с група приятели, когато Мари се появи наоколо. И той каза пред всички събрали се хора, извинявам се, че ви се смях в асенсьора онзи ден. Мисля, че работата, която вършите, е фантастична и през по-голямата част от дългата си лекция ще се занимавам с нея. Нека да седнем и да поговорим за това, когато ни се отдаде възможност. От червей веднага се почувствах като принц. Царят щеше да ме удостои с царските си привилегии. След това преследвах Мари 2 дни, за да го питам, подходящ ли е моментът, Мари. И всеки път отговорът беше, не, сега трябва да говоря за един важен човек. Лява двойна английска кавичка. На последния ден от конференцията се беше образувала голяма опашка пред пътническия агент. Трябваше ми помощ, за да сменя самолетния си билет, и чаках около час на тази опашка. Накрая пред мен бяха останали само 2 или 3 души, когато Мари се появи ме издърпа навън с думите, сега, да говорим сега. Имам минута. Добре, казах си, това е. Направи го както трябва, и си принц. Провали се, и ще станеш за посмешище. Седнахме на една празна маса и аз започнах да обяснявам как новата теория за еластика е свързана с неговите и на Файнман идеи. Исках да му обясня идеята за мрежовата диаграма. Помня, че казах, ще започна да я обяснявам от гледна точка на партоните. Лява двойна английска кавичка. Партони? Партони? Какво, по дяволите, е партони? Партенки? Пращаш ме за зелен хайвер, така ли? Знаех, че съм сгрешил, но не знаех точно как е станало. Опитах се да обясня, но всичко, което ми казваше той, беше, партенки. Какво е това? 14 от скъпоценните ми 15 минути си бяха отишли по времето, когато той каза, тези партенки имат ли заред? Точка. Да отговорих. Имат ли са у? 3. Пак потвърдих. Тогава всичко стана ясно. Той бавно каза, имаш предвид квърките. Бях извършил непростимия грях да нарека съставните части с думата на Файнман, вместо с тази на Мари. Изглежда, бях единственият човек в света, който не знаеше за странното съперничество между двамата велики физици. И така, имах 1 или 2 минути, за да кажа всичко, което мисля, и тогава Мари погледна часовника си, добре, благодаря. Сега трябва да говоря за един важен човек преди лекцията си. Лява двойна английска кавичка. Толкова близо и толкова далеч. Никакви кралски благоволения за мен. Само кал и прах. А следващото, което чух, беше гласът на Мари, който разказваше на група приятели всичко, което му бях казал. Съскинд каза това, съскинд каза онова.
Трябва да научим струнната теория на Съскинд. После Мари изнесе голяма реч, последната на конференцията, ако си спомням правилно. Макар че струнната теория беше малка част от нея, тя получи благословията му. Цялото нещо много приличаше на спускане с влакче на ужасите. Макар че Мари не работи по струнната теория, умът му беше отворен към нови идеи и той изигра значителна роля в окуражаването на другите. Няма съмнение, че той беше онзи, който първи призна потенциалното и значение и като теория за адроните, и по-късно като теория за феномените при Планков мащаб. Струнната теория има много версии. Тези, които ние познаваме от началото на 70-те години, бяха математически много точни, твърде точни. Макар и от съвременна гледна точка да е абсолютно ясно, че адроните са струни, теорията трябваше да бъде преработена няколко пъти, преди да описва истински барионите и мезоните. Съществуваха три големи проблема, които застрашаваха оригиналните струнни теории. Един от тях беше толкова странен, че за консервативните физици, и особено за ентусиастите на съметритвнета, теория беше източник на. Това беше проблемът за твърде многото измерения. Струнната теория, като всички физични теории, се развива в пространството и времето. Преди Айнщайн пространството и времето бяха две различни неща, но под влиянието на Минковски двете се сляха в пространство-време, четириизмерен свят, в който всяко събитие има свое място в пространството и момент във времето. Айнщайн и Минковски превърнаха времето в четвъртото измерение. Но време и пространство не са напълно еднакви. Макар че теорията на относителността понякога ги смесва в различни математически трансформации, времето и пространството са различни неща. Те се усещат различно. По тази причина, вместо да описваме пространство-времето като четириизмерно, казваме, че то е 3 плюс 1 измерно, за да обозначим, че има три измерения на пространството и едно на времето. Възможно ли е да има повече пространствени измерения? Да, това е обичайна идея за съвременната физика. Не е твърде трудно да си представим, че се движим из повече, или пък по-малко от три измерения. Прословутата книга на Едуард Абът от Зиг Свектлорскандия описва живот в един свят на само две пространствени измерения. Но един свят с повече, или по-малко, от едно времево измерение е непонятен. Той сякаш няма никакъв смисъл. Така че повечето пъти, когато физиците искат да играят с броя на измеренията, на пространство-времето, те работят с 3 плюс 1, 4 плюс 1, 5 плюс 1 или друга цифра на пространствените измерения само с едно времево измерение. Физиците винаги са се надявали, че някой ден ще са в състояние да обяснят защо пространството има 3 измерения, а не 2 или 7, или 84. Следователно на теория струнните теоретици би трябвало да са очаровани, че тяхната математика работи последователно само с конкретен брой измерения. Бедата е, че броят беше 9 плюс 1, а не 3 плюс 1. Нещо много фино се беше объркало с математиката, освен ако броят на пространствените измерения наистина не е 9-3 пъти повече пространствени измерения от действително представените в света. Изглежда, че майтап беше за сметка на струнните теоретици. Като преподавател по физика мразя да казвам на студентите нещо важно, а после да казвам, че не мога да го обясня. Твърде е напредничаво. Или е твърде техническо. Прекарвах много време в мислене как да обясня трудните неща за елементарни термини. Едно от големите ми обърквания е, че никога не успявам да намеря елементарно обяснение за това защо струнната теория е щастлива единствено с 9 плюс 1 измерения. И никой друг не може. Мога да ви кажа, че това има нещо общо с могъщите трептящи квантови движения на струната. Тези квантови флуктуации могат да се натрупват и напълно да излязат от контрол, освен ако не са изпълнени някои много деликатни условия. А тези условия се срещат само в 9 плюс 1 измерен свят. Грешка от 3 порядъка в космологията не е толкова лоша напоследък, но е много лоша за физиката на частиците. Физиците са свикнали с голяма степен на точност в своите изчисления. Няма число, в което да са посигурни, отколкото за броя на пространствените измерения. Никакво количество експериментална несигурност не може да обясни загубата на 6 измерения. Това си беше разгром. Пространство-времето, тогава и сега, е 3 плюс 1 измерно без никаква несигурност. Сякаш грешката с измеренията на пространството не беше достатъчно лоша, но и законът за ядрената сила на взаимодействие между адроните също се оказа грешен. Вместо да създава витка с обхватни сили, които съществуват между частиците в ядрата, струнната теория породи дългообхватни сили, които изглеждаха почти напълно като електрическите или гравитационните.
Ако ядрената късообхватна сила беше регулирана до правилната сила, електрическата сила щеше да е около 100 пъти посилна, а гравитационната щеше да е посилна с много пъти, около 1040. Идентифицирането на тези дългообхватни сили с действителната гравитационна и електрическа сила беше изключено, но само ако някой би решил да използва същите струни, за да опише адроните. Всички сили в природата, независимо дали гравитационни, електрически или ядрени, имат един и същ произход. Помислете за електрон, който обикаля около ядро. От време на време той излъчва фотони, къде отива той? Ако атомът е възбуден, фотонът може да избяга, докато електронът прескача на по-ниско енергийна орбита. Но ако атомът вече е в най-ниско енергийното си състояние, фотонът не може да пренесе никаква енергия. Единствената алтернатива за фотона е да бъде абсорбиран или от друг електрон, или от зареденото ядро. Така в действителния атом електроните и ядрата постоянно си подхвърлят фотони във вид на атомно жонглиране. Тази размяна на частици, в случая на фотон, е източникът на всички сили в природата. Силата, независимо дали е електрическа, магнитна, гравитационна или друга, в края на краищата стига до диаграмите за обмяна на Файнман, в които квантът скача от една частица към друга. За електрическата и магнитната сила фотоните са размененият квант. За гравитационната това е гравитонът. Ние сме прикрепени към Земята заради гравитоните, които прескачат между нея и телата ни. Но при силите, които обвързват протоните и неутроните в ядрата, размененните обекти са пимезони, пиони. Ако човек задълбае в детайлите на протоните и неутроните, разбира, че квърките си прехвърлят глуони. Тази връзка между силата и разменяните частици пратеници беше една от големите теми на физиката през XX век. Произходът на ядрената, електромагнитната и гравитационната сила е толкова подобен, как така резултатът е толкова различен? Електромагнитната и гравитационната сили са дългообхватни, толкова, че гравитацията да задържа планетите в орбитите им, докато ядрената сила става пренебрежимо малка, когато частиците в ядрото са разделени на разстояние, колкото диаметъра на един единствен протон. Ако си мислите, че разликата е свързана с някакво свойство на пратениците гравитон, фотон, пион и глуон, сте абсолютно прави. Определящият фактор за обхвата на дадена сила е масата на пратеника, колкото по-лек е той, толкова по-голям е обхватът. Причината гравитационната и електрическата сили да са с голям обхват е, че гравитонът и фотонът нямат маса. Но пионът не е без маса, той е почти 300 пъти по-тежък от електрона. Резултатът от голямата маса на пратеника е този, че като претоварен с мазниният лед пионът може да прескочи само малко разстояние, за да свърже пролуката между отдалечени частици. Струнната теория и теория на силите. Нека да се върнем към танца на струните. Както и преди, две линии се приближават една към друга. Този път вместо да се слеят временно, за да формират обща струна, те изпълняват различен танц. Преди да се срещнат, едната от струните отдаля няколко от своите членове, за да формира къса трета струна. Третата струна се нахвърля върху другата група и се съединява с нея. Накрая двете начални групи танцьори си разменят къса струна и като правят това, между тях се създава сила. От разстояние мировият лист, описващ този танц на размени, би изглеждал като буквата на, но под микроскоп линиите, които го формират, приличат на водопроводна инсталация. Хоризонталната черта на най-мировият лист на разменяща се струна, която прескача през пространството между вертикалните крака и създава сила между тях. В онези първи дни на струнната теория тези от нас, които се надяваха да обяснят всичко за адроните, бяха очаровани от възможността да обяснят ядрената сила, която обвързва протоните и неутроните, за да формират ядро. За съжаление надеждите ни скоро се изпариха. Когато изчисленията бяха завършени, силовият закон между струните не приличаше по нищо на истинската сила, която обвързва ядрата. Вместо късообхватната сила на ядрената физика, открихме дългообхватни сили, които повече напомняха електрическата и гравитационната, както споменах порано. Не беше трудно да открием причината. Сред подобните на частици вибриращи струни имаше два конкретни обекта с много специално свойство. Единият беше отворена струна от вида, който описва мезоните, а другият затворена глуонна топка. И двата обекта имаха отличителен белег, нямаха никаква маса, точно както фотоните и гравитоните. Когато прескачаха между другите частици, те създаваха сили, почти същите като електрическата между заредените частици и гравитационната между масите. Отворената струна наподобяваше фотона, но за мен най-голямата изненада беше сходството между затворената глуонна топка и мистериозния гравитон.
Това щеше да е източник на неприкрита радост, ако се опитвахме да създадем нова теория за гравитацията и електричеството, но беше далеч от истинската ни цел. Бяхме в бизнеса за описването на ядрените сили и несъмнено се бяхме провалили. Бяхме стигнали до задънена улица. Струнната теория ни предлагаше и още една трудност. Тя беше или теория на всичко, или теория на нищо. Първоначалната й цел беше да опише ядроните, нищо повече. Електроните, фотоните и гравитоните трябваше да си останат точкови частици. Експериментите през годините ни бяха научили, че електроните и фотоните, ако изобщо имаха някакъв размер, бяха много по-малки от ядроните. Те можеха да са просто точки, доколкото някой беше в състояние да определи. От друга страна, ядроните очевидно не са точки. Една точка не може да се завърти около ос. Когато мислех за въртенето на обект, аз си представих майстор на пици, който върти тестото, или баскетболен играч, който върти топката на пръста си. Само че не можете да въртите безкрайно малка точка. Ядроните лесно могат да бъдат завъртени. Възбудени въртящи се ядрони се откриват редовно в много ускорители. Ядроните трябва да са повече като тесто, отколкото като математическа точка. Но никой никога не е завъртал фотон или електрон. Реалните ядрони могат да си взаимодействат с точковите частици. Един протон може да погълне или излъчи фотон по същия начин, както го прави електронът. Но когато се опитаме да развием теорията, така че струноподобните ядрони да могат да си взаимодействат с фотоните, настава истински ужас. Поредица от математически противоречия осуетяват опитите ни. Очевидната идея е хрумнала на мнозина. Вибриращите струни със сигурност не са точки, но винаги можем да приемем, че краищата им са точкоподобни кварки. Защо да не позволим на всички електрически заряди да обитават кварките? Все пак взаимодействието на един точков заряд с един точкообразен фотон е детска игра. Но както знаем, и най-добрите планове понякога се провалят. Математиката просто не издържа. Проблемът беше, че струните от струнната теория бяха склонни към извънредно силни квантови трептения. Високочастотните квантови флуктуации бяха толкова яростни и неконтролируеми, че е много вероятно кварките краища да бъдат открити в самите краища на Вселената. Звучи налудничаво, но краищата на струната трептят и се тресат толкова силно, че ако погледнете много бързо, бихте открили, че са безкрайно далече. Нека се опитам да ви обясня това необикновено интуитивно поведение на струните. Най-лесният начин е да си представите струна на китара. Китарната струна е в известна степен различна от струните, с които се занимаваме в струнната теория. Нейните краища са прикрепени към китарата. Но за сега това не е важно. Важното е, че и двата вида струни могат да вибрират по многобройни начини. Китарната струна може да вибрира като цяло, формирайки дълга, лъкоподобна форма, която осцилира като едно цяло. В тази конфигурация струната издава един основен тон. Но както знае всеки китарист, една струна може да бъде накарана да звучи в по-висок обертон или режим на осцилация. При тези вибрации струната вибрира на секции, сякаш представлява многобройни по-къси струни. Например, в първия обертон двете половини на струната се движат отделно. По принцип една идеална безкрайно тънка струна може да осцилира в безкраен брой обертонове на все по-висока и по-висока частота, макар че на практика триенето и други замърсяващи въздействия потушават тези вибрации почти преди да са започнали. Ална струна, всички възможни вибрации, всички безкрайни режими на осцилация вибрират едновременно в лудежка симфония чист шум. Всички различни осцилации натрупват своето влияние върху местоположението на частите на струната и биха я накарали да вибрира на безкрайно разстояние. Защо тези подлудяващи осцилации не се случват с истинската китарна струна? Причината е, че обикновената струна е съставена от атоми, разположени по нейното протежение. Няма начин да се получат вибрации, в които струната да трепти на повече части от броя на атомите в нея. Но математически идеалната струна, която не е съставена от атоми, а е цялостна по протежението си, би вибрирала точно по този неконтролируем начин. Може би най-удивителното математическо чудо на струнната теория е, че ако всичко е правилно подредено, включително фактът, че броят на пространствено-времевите измерения е 10, дивите вибрации на различните струни точно пасват една с друга и не причиняват никаква вреда. Вашите струни и моите струни може да осцилират лудежки до края на Вселената, но ако светът е 10 измерен, тези осцилации са чудодейно незабележими. Но чудото на струните работи само ако всичко в света е направено от струни. Ако фотонът беше точкова частица, а протонът струна, щеше да се получи ужасяващ сблъсък. По тази причина единствените неща, с
които струните могат да си взаимодействат, са други струни. Това имах предвид, когато казах, че струнната теория е или теория на всичко, или теория на нищо. Стремително трептящите струни, флуктуиращи чак до краищата на Вселената, изглеждаха толкова мрачна перспектива, че се отказах да мисля за негъвкавата математика на струнната теория за повече от десетилетие. Но накрая това дивашко поведение стана основата на една от най-вълнуващите и странни разработки на съвременната теоретична физика. В 10-та глава ще се срещнем с холографския принцип, който постановява, че светът е вид квантова холограма в покрайнините на космоса. Това отчасти беше вдъхновено от силните трептения на струните. Но холографският принцип е характерна черта на квантовата механика на гравитацията, не на ядрената физика. Някои теории са толкова прецизни математически, че са непроменливи. Това е добре, ако теорията е успешна. Но ако не е така, непроменливостта може да се превърне в спънка. Струнната теория, която съществуваше през 70-те, 80-те и по-голямата част от 90-те години, не можеше да си взаимодейства с други обекти, които не бяха струни. Ако целта беше да се опишат адроните, теорията не беше обещаваща. Твърде много измерения, гравитони и фотони без маса и невъзможността за взаимодействие с по-малки обекти, струнната теория беше в беда, поне във вида си като теория за адроните. Въпреки това не подлежеше на съмнение, че адроните се държат като разтегливи струни с кварки в краищата. 35 години след откриването на струнната теория, струнната природа на адроните беше добре проверен експериментално факт. Но междувременно струнната теория получи нов живот. Начинът, по който беше преродена като фундаментална теория, обединяваща квантовата механика и гравитацията, е обект на следващата глава. Глава 8. Превъплъщението. Макар че струнната теория за адроните се провали в най-точната си математическа форма, някои дръзки души видяха възможност в тази катастрофа. Ако планината не иска да отиде при Мохамед, Мохамед ще отиде при нея. Ако не можете да създадете струнна теория за адроните, защото теорията настоява в поведението си като гравитация, тогава нека гравитацията да бъде описана от струнна теория. Защо да не я използваме, за да опишем всичко – гравитацията, електромагнитните сили, кварките и останалото? Проблеми 2 и 3 от предишната глава са елиминирани, предсказаният обхват на силите сега отговаря на действителността и всичко е направено от струни. Непроменливостта на теорията става предимство. Една радикално нова визия за света, съставена от едноизмерни нишки енергия, трептящи диво до краищата на Вселената, би заместила по старата версия за материята, съставена от точкови частици. За да ви предоставя картина за това какво означава тази трансформация на струнната теория, нека да поговорим за скалите за големина. Размерът на адроните е някъде между 10-13 и 10-14 см. Има някои вариации, но мезоните, барионите и глуонните топки са все от този порядък. 10-13 см може и да изглежда невероятно малко, 100 000 пъти по-малко от атом, но по стандартите на съвременната физика на елементарните частици е много голямо. Естественият размер на гравитоните е много по-малък. Все пак гравитоните са резултат от смесването на гравитацията с квантовата природа на материята. И всеки път, когато работите на квантово ниво, винаги ще откривате точно това, което е открил и Планк през 1900 година, природната единица за дължина е миниатюрната планкова дължина 10-33 см. Физиците очакват, че размерът на един гравитон е горе-долу толкова. Точно колко по-малък е гравитонът от протона. Ако гравитонът се увеличи, така че да стане голям колкото Земята, протонът би бил колкото цялата Вселена. Като използват същата струнна теория, която се провали като теория на адроните, струнните теоретици като Джон Шварц и Джоел Шерк предложиха да пренебрегнат напълно широк набор от скали. Също като скока на МакАртър над Пасифика, това е било или много дръзко героично решение, или пълна глупост. Ако обхватът на силите вече не беше проблем, многоизмерността на пространството все още беше. Математическата последователност продължаваше да изисква 9 измерения на пространството и едно за времето. Но в новия контекст това се оказа благословия. Списъкът за елементарни частици на стандартния модел частиците, за които се предполага да са точки, е дълъг. Той включва 36 вида кварки, 8 глуона, електрони, мюони, теолептони и техните античастици, 2 вида двойнове, бозони, Z-бозони частица, на Хиггс фотони и 3. Всеки вид частица е добре различим от другите. Всяка има свои собствени свойства. Можете да кажете, че си имат характери.
Но ако частиците са просто точки, как могат да имат характер? Как можем да обясним всичките им свойства, техните квантови числа, като спин, изоспин, странност, чаровност, барионно число, лептонно число и цвят? Частиците очевидно имат доста вътрешни механизми, които не могат да се видят от разстояние. Тяхната точкоподобна външност сигурно е временно следствие от ограничената възстановяваща мощ на най-добрите ни микроскопи, тази е ускорителите на частици. Наистина анализиращата сила на един ускорител може да бъде подобрена само чрез увеличаване на енергията на ускоряваните частици, а единственият начин да се направи това е като се увеличи размерът на ускорителя. Ако, както повечето физици смятат, вътрешната механика на елементарните частици може да се открие само на Планково ниво, е крайно необходимо да се изгради ускорител, голям поне колкото цялата галактика. Така че продължаваме да мислим за частиците като за точки, въпреки факта, че те очевидно имат много свойства. Но струнната теория не е теория за точковите частици. От гледна точка на теоретиците тя осигурява много възможности за частиците да имат свойства. Сред другите неща струните могат да вибрират в най-различни квантови модели. Всеки, който някога е свирил на китара, знае, че една китарна струна може да вибрира в много обертонове. Струната може да вибрира като цяло или на две части със съединение по средата. Може също да вибрира на три или повече отделни секции, като по този начин произвежда серии от обертонове. Същото е вярно и за струните от струнната теория. Различните модели на вибриране произвеждат различни видове частици, но това само по себе си не е достатъчно да обясни разликите между електроните и неутрино, фотони и глуони или между горните и чаровните кварки. Ето къде струнните теоретици използват блестящо онова, което преди се бе превърнало в техния огромен неуспех. Игленото ухо твърде многобройните измерения се превърна в широка магистрала. Ключът към необясненото разнообразие от елементарни частици, електрическия им заряд, цвят, странност, изоспин и други, е много вероятно да е именно в допълнителните шест измерения, които саботираха усилията да се обяснят адроните. На пръв поглед между тях няма очевидна връзка. Как може наличието на шест допълнителни измерения да обясни електрическите сили или различията между видовете кварки? Отговорът се крие в дълбинните промени в природата на пространството, които Айнщайн обяснява със своята обща теория на относителността възможността пространството, или части от него, да бъде компактно.